49. Орора Хайлендс, Вирджиния, САЩ. Уилсън нямаше съмнение дали е депресиран. Той беше абсолютно сигурен, че е в депресия. За първи път в кариерата си сериозно си помисли да пъхне дулото на служебния пистолет в устата си и да сложи край на мъките си. Бързо обаче се отказа. Спря го мисълта за кървавата бъркотия, която щеше да остави. Пък и ако оръжието нещо засечеше, което при лошия късмет, който имаше напоследък, беше много вероятно, имаше опасност да остане парализиран, да гледа безпомощно как животът си тече навън и да не може да изрази дори мислите си. Не, реши той. Ако ще се самоубива, ще вземе хапчета. Ферис сигурно бе усетил отчаянието му, защото чрез един от помощниците си го извика на среща на техния ъгъл точно в 22 часа. Сега Уилсън стоеше в антрето и за втора поредна вечер се готвеше да направи нещо, което не харесваше, скуче, което не обичаше особено показа главата си в кабинета и рече на жена си. Излизам да разходя Роуз. Тя го погледна над компютърния монитор. Сигурен ли си? Мога и аз да я разходя, ако искаш. Уилсън не й беше разказал за колосалния си провал този ден. Нямаше да понесе критиките й. Щеше да има прекалено много въпроси. Неодавна тя го беше уверила, че много го обича. Но това не можеше да бъде вярно безусловно. Всеки разговор за днешните събития неминуемо щеше да доведе до онзи момент – тя щеше да го погледне, сякаш вижда през него, и да попита как може директор Милър, човек с репутация на справедлив и честен мъж, да допусне такава крещяща грешка. Щеше да продължи да го разпитва и да го принуди да признае, че никой не е застанал на негова страна. Тогава жена му щеше да изтъкне това като доказателство, че мнозинството е право, а той греши. Уилсън не би издържал такъв разговор, особено днес. Няма проблем, отговори и той. Искам да се освежа. Днес си много мълчалив. Не искаш ли да говориш за срещата? Не е това. Просто трябва да изясня някои неща. Винаги съм готова да те изслушам, ако имаш нужда. Тя стана, отиде до вратата и го целуна. Ти си добър човек, Джоел. Благодаря ти. Голям съм късметлия, че те имам. Да, така е. Тя леко го погали по бузата с ръка и го изпрати до входната врата. Ходенето му струваше огромно усилие. Сякаш краката му не искаха да отидат там за където беше тръгнал. Когато завина съседната пряка, го лъхна студен вятър и той потрепери. Притисна палтото към тялото си и вдигна яката. Чувстваше се премръзнал и уязвим, а това не му харесваше. Роуз дърпаше каишката и той я следваше сковано. Стигна до мястото на срещата и забеляза паркирания малко по-нагоре Линкълн Таункар, едва след като шофьорът примигна с фаровете. Джоел въздъхна и се приготви да изслуша на слово за повдигане на духа, което щеше да му изнесе сенаторът. Отвори задната врата, вдигна Роуз и я напъха в колата. Ферис можеше да се лигави с нея колкото иска. Сенаторът взе кучето в скута си. Почеса го зад ушите и отбеляза. Чух, че днес не е минало добре. Абсолютна шиба на катастрофа. Измърмори Уилсън, като подръпна смутено палтото си. Може ли без цинизми? Хайде стига! Не ми казвайте, че не псувате, когато се ядосате. Ферис поклати неодобрително глава. Имал съм такъв период, но се убедих, че псуването не помага. Я първо вие преживейте такъв скапан ден като моя днес. Пък тогава ме получавайте да не псувам. Уилсън загледа каменните къщи, по край които минаваха. Имате ли представа какъв ад преживях? Не знам други подробности, освен че са те пуснали в принудителен отпуск. Знаете ли какво означава това? По принцип означава, че продължаваш да си получаваш заплатата, докато независима комисия прецени дали си извършил достатъчно порази, за да те уволнят. Може би в нормалните държавни институции е така, но не и в ФБР. Принудителен отпуск означава, че те слагат в черния списък и можеш да се сбогуваш с кариерата си. Това е един от вариантите. Това е единственият вариант. Трима от преките ми началници бяха на срещата и ако зависи от тях, с мен вече е свършено. Те не са единствените хора, от които зависи нещо в този град. Уилсън гневно сви умруци. Вие не разбирате. Те вече са убедени, че историята с онзи швейцарски банкер е опит на чужда разузнавателна служба да дестабилизира ЦРУ. Глупости и сумтя Ферис. Звучаха сигурни и за да бъдат по-убедителни, бяха извикали Кенеди. Знаете ли какво направи тя? Какво? извади копия от декларацията ми за неразгласяване на поверителна информация и ми го хвърли в лицето. Каза, че ако само спомена на някого за това, ще ме тикне в затвора. Блафира. Всички блафират, защото ги е страх. Милър не се плаши толкова лесно. Ръководи е, бере от 4 години и може да е всякакъв, но не е и страхливец. Ако мислеше, че има основание да подозира Рап и Рикман, щеше да ги преследва, докато ги види за трешетките. Той е видял нещо. Някой му е показал нещо, което го е убедило, че цялата тази информация е скалъпена. Може би нещо фалшифицирано от Кенеди. Тя не се спира пред такива неща. Как мислиш, че държи властта в ЦРУ? Изведнъж на Уилсън му хрумна нещо. Той погледна Ферис и попита: Откъде получихте информацията за Рап и Рикман? От много надежден източник. Не се съмнявам, кой е източникът? Този тон не ми харесва, изръмжа Ферис, като го погледна строго. Уилсън се изсмя истерично. Това ли е най-убедителният ви аргумент? Накарахте ме да заложа главата си заради вас, а сега, когато кариерата ми отида на буклука, вие ми казвате, че не харесвате тона ми. Абе, си го начукайте, сенаторе. Ферис почервеня от гняв. Явно не беше свикнал да му говорят така, най-малкото пък обикновен държавен чиновник. Джоел, аз мога да ти помогна, но трябва да се успокоиш и да ми се довериш. За Бога, човече, Мислех, че си професионалист. Това е само началото на играта, а ти се държиш, сякаш всичко е свършено. За мен е свършено. Не е, вземи се в ръце. Сенаторът завря кученцето отново в скута на Уилсън. Ще поискам изслушване пред Конгреса. Кенеди ще трябва да отговаря на много въпроси и ти ще бъдеш ключовият ми свидетел. Когато свършим с нея, горчиво ще съжалява, че ти е хвърлила онзи документ в лицето. Защо сте толкова сигурен? Поинтересува се Уилсън, докато се опитваше да усмири кучето. Нали ти казах, имам надежни източници. Имай ми доверие. Уилсън поклати глава. Трябва да измислите нещо по убедително Аз съм този, който се дави, докато вие си седите на брега с коктейл в ръка. Искам гаранция. По време на разследването ще ми задават много въпроси за начина, по който съм се добрал до тази информация. Въпроси, чието отговори неизбежно ще сочат към вас. Ако искате да ви съдействам, трябва да ми дадете увереност, че мога да докажа правотата си. Ферис се замисли, като потърка с показалец устните си. След малко отговори. Не мога да ти издам източника си. Само ще ти кажа, че е високопоставен служител в една от най-близките ни съюзнически държави. Човек с безупречна репутация. Ще свидетелства ли, ако бъде призован? Не, за Бога! Не дей да говориш глупости. Нещата не стават така. Значи аз съм единственият, който залага кариерата си на карта. Така ли? Този ваш свидетел само хвърля обвинение, без да поема никакъв риск. Не бъди наивен. Този човек може да изгуби всичко. Даде ми информацията като услуга. Мен това не ме грее много. Уилсън се чувстваше все по-изолиран. Рап, Рикман и кой знае колко още мръсници, заедно с оная кучка Кенеди, бяха 100% виновни, но Ферис и тайнственият му информатор не вдъхваха много кураж. Това са глупости. Джоел, съчувствам ти напълно. Ферис съзнаваше, че има опасност да загуби подкрепата на Уилсън. Същите качества, които го правеха най-подходящия човек да разобличи Лангли, сега го караха да се отдръпне от сенатора. Но трябва да ми повярваш. Много скоро ще бъда в позиция да окажа силен натиск върху Кенеди. До тогава обаче имам нужда да направиш нещо за мен. Защо винаги аз трябва да правя нещо за вас, а вие не правите нищо за мен? На Ферис му писна. Той погледна гневно Уилсън и се сопна. Я се опомни, момче. Не се дръж като малко дете. Престани да се вайкаш. Това е Вашингтон. Борбата е жестока. Какво очакваше, че хора като Кенеди и Раб ще се разтреперят, като видят значката ти и ще се предадат? Не! Тогава се вземи в ръце. Казах ти, че това е само началото и че ако работим като екип, ще победим, а когато това стане, директор Милър и много други ще ти целуват краката и ще молят да им простиш. Това прозвуча много добре на Уилсън. Добре, добре. Какво искате да направя? Чува ли си за Даран Сикълс? Човекът на ЦРУ в Кабул. Да, срещах се с него. Научих, че е бил от Зуван и Кенеди и раб се опитват да му вгорчат живота. Какво ме интересува това? Би трябвало, защото изглежда, че господин Рап е отправил заплахи срещу живота на господин Сикълс. Откъде разбрахте? подозрително попита Уилсън от Ариана Винтер от Държавния департамент. С нея също се срещах. Трябва да говориш с нея. Каза ми, че раб е отправил много заплахи. Уилсън се намръщи. Това трудно се доказва в съда. Не говоря за съд. Говоря за открито изслушване в Конгреса, пред моята комисия и в присъствието на журналисти. Престани да мислиш като агент на ФБР. Трябва да разобличим този раб публично да го представим като изпуснат от контрол социопат, който заплашва, лъже и мами, за да получи каквото иска. След като това стане, разследването ти ще си дойде на мястото. Скот Колман седеше в задницата на черен микробус Honda Odyssey, следващ на около две преки колата на сенатора. Поставянето на подслушвателно устройство не го беше затруднило. Униформата на служител от кабелната телевизия и няколко кучешки лакомства бяха достатъчни кръстоската между Пудъл и кокер Шпаньол не беше куче пазач. След като сложи флакомствата и леко приспивателно, Колман спря микробуса пред къщата, подхвърли вкусните хапки през оградата и се престори, че проверява кабелите. След пет минути влезе в двора и почерпи кучето с още няколко парченца. Коленичи и докато галеше козината му, закрепи микрофона на нашийника. Хората му в микробуса направиха бърза проба, за да се уверят, че устройството работи. През това време Уилсън беше в сградата на ФБР, тръгна около обяд и веднага втори екип го проследи до дома му и започна да подслушва. Не чуха нищо интересно, освен, че по някое време им се стори, че Уилсън плаче. След като бе губил другари в битка, Колман не можеше да уважава мъж, който реве заради собствения си провал. Сега бившият тюлен подслушваше разговора на Уилсън с сенатора. Кенеди щеше да получи полезна информация. Ако бе получавал сведения от чужда разузнавателна служба, сенаторът се поставяше в много опасна позиция. Освен това, вече знаеха плана му. Възнамеряваше да предизвиква публично изслушване. Колман прехвърли аудиофайла с разговора на смартфона си, избра имейл адрес, отбелязан като спешно, и изпрати записа на Кенеди. После накара шофьора да спре. Момчета, каза на двамата си подчинени, следвайте ги и ми пращайте всяко ново нещо, което запишете. Ти къде отиваш? Попита жилестият техник. В Цюрих изпращайте ми всичко, което запишете. Ще се върна след няколко дни. Колман затвори вратата и се затича към колата си. 50. Исламабад, Пакистан. Надим Ашан беше попадал в трудни ситуации и преди, но нищо не можеше да се сравни с сегашната. С нощи, докато вечеряше, почукаха на вратата му. Той очакваше със страх този момент през целия ден, откакто вторият видеозапис на Джорикман беше пуснат в интернет. Там ясно бе посочен като американски агент. Ашан знаеше, че ще се наложи да се защитава срещу тези лъжи, затова отиде направо при генералния директор, за да заяви невинността си и да предложи съдействие по всеки възможен начин, който би помогнал за оборването на тази дезинформация. От хладното поведение на Тач разбра, че проблемът няма да се реши лесно. До края на деня всичко вървеше нормално. Различни колеги се отбиваха да му засвидетелстват подкрепа. Дорани изказа убеждението си, че обвиненията ще се окажат неоснователни. Генерал-лейтенант Махмуд Насир, шефът на вътрешната дирекция, лично му се извини, че ще се наложи да започне разследване. Ашан и Насир не се обичаха много, затова хладната атмосфера на срещата не беше изненада. При почукването на вратата сърцето на Ашан се сви. Жена му бе плакала почти цялата предишна нощ, защото беше приятелка на съпругата на външния министр и бе видяла как го измъкват от дома му. Не беше трудно да си представи как същото се случва с мъжей, когато отвори вратата обаче, а шанс изненада видя не само генерал-лейтенант Насир, а и приятеля си Дорани. Преди Насир да каже нещо, Дорани направи крачка напред и заяви. Дойдох да се уверя, че ще се отнесат към теб с подобаващо уважение. С безстрастно изражение, както винаги, Насир даде знак на хората си да действат. Вкараха Ашан и жена му в различни стаи. За щастие Дорани отиде с нея, за да я успокои, защото не беше подготвена за дълъг разпит. Насир и трима от хората му заведоха Ашан в кабинета му и го разпитваха в продължение на 6 часа. Въпреки че многократно ги помоли да не пушат в къщата, мъжете не му обърнаха внимание. Той реши, след като всичко това свърши, да се погрижи тримата да бъдат наказани за неуважението към чина му. Насир, от друга страна, беше безнадежден случай. Ако не беше дорани, Ашан постоянно щеше да се притеснява за жена си. Малко след 10 приятелят му дойде да го успокои, че са я пуснали да си легне. Това, че са се държали културно с нея, донесе известно облегчение на Ашан, но само за кратко. Дорани го осведоми, че синът и дъщеря му са извикани за разпит. Синът му бе лекар в Карачи, а дъщерята – инженер в Исламабад. Младежът нямаше да има проблеми, но младата жена беше много красива, а агентите на Орс не се славеха с самоконтрола си. Ашан погледна гневно на Сир и заяви аз съм невинен по тези обвинения и това ще се докаже. Ако дъщеря ми и синът ми пострадат по някакъв начин, ще се погрижа твоите деца да изпитат същото унижение. Тази заплаха сама по себе си може би беше достатъчна, но Дорани се погрижи да й придаде допълнителна тежест. Той сипа куп псовни и много образно описа какво е готов да стори с децата на Насир. После за всеки случай отправи подобни заплахи и към подчинените му. От шефовете на дирекция Шан беше най-културен, а Дорани... Най-малко, безстрашен в атаките си срещу враговете на Пакистан, той бе добре известен с безкруполността си. Насир веднага стана и обяви, че отива да обясни на хората си, че ще екзекутира всеки, който не се отнесе към децата на Ашан с подобаващото уважение. След малко по-малко от час, той и хората му решиха, че са си свършили работата за тази вечер. След колоритното описание на Дорани за извращенията, които е готов да извърши с тях, ентусиазмът им явно спадна. Ашан искрено благодари на приятеля си за подкрепата. Дорани заяви, че ако нещата се обърнат, е сигурен, че и той ще стори същото за него. Когато си лягаше, Ашан се запита дали наистина би направил така. Прегърна жена си и неспокойно зачака децата му да се обадят. Дъщеря му първа телефонира, искаше да знае какво става. Той обясни, че има недоразумение. Беше сигурен, че разговорът се записва. След близо два часа и половина безсънно очакване се обади и синът им. След като увери и него, че всичко ще бъде наред, в 4 и 20 сутринта Ашан най-сетне заспа, прегърнал жена си. Събуди се два часа по-късно, обръсна се и се облече. Когато излезе, видя кордон от военни автомобили и се почуди дали ще му позволят да отиде на работа. Един полковник от армията се приближи и му обясни, че ще го ескортират до централата на Орс. Обхванат от мрачно предчувствие, той се качи в една непозната кола. В Пакистан беше нещо като национален спорт да извършват покушения срещу висши държавни служители в личните им автомобили. Стигна благополучно до кабинета си, но денят не започна толкова спокойно. Когато пристигна, разбра че всичките му трима секретари и двама от заместниците му са били арестувани през нощта. Кабинетът му бе пълен с агенти от вътрешната дирекция, които ровеха и секретните документи. Това беше прекалено за един разузнавач. Той веднага тръгна към кабинета на генералния директор Трима души се опитаха да го спрат, но не успяха. Ашан отвори вратата и завари директор Тач в компанията на Дорани и на Сир. Изражението на Дорани бе загрижено. Какво става? попита Ашан. Седни, ако обичаш, отговори Тач, като посочи дивана до Дорани. Ашан остана прав. В кабинета ми има някакви хора. Ровят в секретните документи. Знам. Седни. Тач отново посочи дивана с цигарата си. Тези хора не са упълномощени да четат такива документи, заяви Ашан, когато седна. Това е сериозно нарушение на правилника. Погледна другите трима, като се надяваше да види знак, че разбират сериозността на проблема. Тач погледна директора на вътрешната дирекция и му даде знак да говори. Насир вдигна няколко листа. Познаваш ли тези документи? Не. Сигурен ли си? Дай му да ги прочете, заповяда Тач. Ашан пое страниците и изведнъж му се зави свят. До сега не ги беше виждал, но бе достатъчно умен, за да разбере какво представляват. Не са мои. Защо тогава хората ми ги намериха залепени от долната страна на едно от чекмеджетата ти? Попита Насир. Не са мои. Откъде си сигурен, че те не са ги подхвърлили? Насир погледна тач и разочаровано поклати глава. Господин директор, трябва да ми повярвате. Аз не шпионирам за американците или за друг. И тази швейцарска сметка не е моя. Никога не съм виждал тези документи. Обаче имаш сметка в швейцарска банка, нали? Попита Насир. Дорани се намеси, преди Ашан да успее да отговори. Кой няма сметка в швейцарска банка? Хайде да прескочим тези глупости. Ние сме шпиони. Всеки от нас има швейцарски сметки. Тези хартийки не означават нищо. За съжаление, не е толкова просто, заяви Тач. Швейцарската сметка можем да я приемем. Както каза Ахтар, издигнеш ли се на определено ниво, това става част от работата. Обаче твърденията на онзи американски шпионин, че си агент на ЦРУ, това няма как да се пренебрегне. Дори да е лъжа. Това е лъжа. Енергично възрази Шан. Аз не съм агент на ЦРУ. Погледна лицата на тримата мъже и осъзна, че никой не му вярва. Дори Дорани не искаше да го погледне в очите. Ахтар, нали не вярваш, че мога да падна толкова ниско? Ти си по-морален от нас тримата и мисля, че това е абсолютно изфабрикувано. Но Дорани погледна гневно тач. Аз нямам думата по този проблем и явно никой не смята да търси истината. Отначало Ашан не разбра добре смисъла на тези думи. Той погледна объркано тач. Какво означава това? Президентът ми се обади, преди да дойдеш. Директорът се наведе напред и изгаси цигарата си в пепелника. Съжалявам, но няма как да се изразя по друг начин. Иска да те изхвърлим. Ашан още не можеше да осъзнае напълно необратимостта на катастрофата. Той зина от удивление. Просто е така след повече от 30 години вярна служба. Това е по-важно от личните ти интереси по-важно от нас. По-важно от Орс. Надявам се, че ще докажеш невинността си, но президентът иска да действаме сега. Трябва да се покажем силни. Не можем да си позволим да ни мислят за американска марионетка. Позволете му поне да се оттегли сам. Настоя Дорани. Да направи изявление. Можем дори да го извъртим в наша полза. Може да каже, че се оттегля по собствено желание в името на прозрачността. После да спомене нещо за плана на американците да се бъркат в суверенитета на Пакистан. Ашан имаше чувството, че се е отделил от тялото си и наблюдава отстрани. Тач поклати глава. Президентът беше категоричен. Иска да го уволним още тази сутрин. За съжаление трябва да стане така, Надим. За мен ти си добър и достоен човек. Съжалявам, но ти и цялото ти семейство ще бъдете поставени под домашен арест, докато свърши разследването. Ашан се изправи без да продума. Изведнъж започна да му се повдига. Пред кабинета на Тач го чакаха петима-шестима нямаше смисъл да спори. Щом президентът искаше, нямаше шанс да избегне уволнението. Още не можеше да си обясни, как изведнъж животът му се срина. Докато вървеше за обиколеното храната, а си каза, че трябва да запази спокойствие. Имаше време да разбере какво се случва и се надяваше да узнае кой стои зад всичко това. 51. Рапаханок, Вирджиния, САЩ, Рап и Хърли прегледаха досието. Неш Ниман и Колман бяха провели основната част от разпита. Люис бе направил психологически анализ. Голд отказваше да говори, повтаряше едни и същи неща и настояваше да се види с раб. Това бяха пълни глупости. Двамата ветерани го надушваха от километри. Голд ги баламосваше с полуистини и откровени лъжи, опитвайки се да си осигури някаква позиция да преговаря. За раб всичко това беше безполезно. Голд можеше да си помогне само ако каже истината. За разлика от свалените на хартия аудиозаписи, които бяха безполезни, видеозаписът, направен от Голд при следенето на Раб преди опита за покушение, се оказа много интересен. На Раб и Хърли им бе достатъчно да го изгледат само два пъти, за да разберат какво е оплашило наемника. Човек с по-малък опит в полевите операции би го пропуснал. Раб и Хърли толкова бяха свикнали с нормалния ритъм на улицата, че веднага забелязаха двамата подозрителни мъже. Слязоха в подземието и Раб натисна звънеца до металната врата. Вдигна лицето си към камерата, и след като чу бръмченето на електронната ключалка, отвори вратата и двамата с хърли влязоха. Помещението беше правоъгълно, с две големи стъкла за наблюдение към всяка от килиите. Го отбе в лявата, а дясната беше празна. На контролния пулт седеше едрият Джо Маслик. Как върви Джо? Попита го раб. Адска скука. А това пътуване до Цюрих, отрязахте ли ме? Не е мое решение, Джо. Съжалявам. Айрини командва. Заради рамото ли? Маслик размърда ръката си. Нищо ми няма, само дръскотина. Рап знаеше, че не е вярно. Маслик бе ранен във ветеринарната клиника в Кабул. Кенеди беше казала, че докторите се опасяват да няма увредени нерви, но ще ли да разберат със сигурност, след като премине поне още един месец физиотерапия. По-голямото им опасение беше свързано с смъртта на най-добрия му приятел Мик Ривърс в същата престрелка. Луис искаше да се увери, че Маслик го е преодолял, преди да го прати отново на мисия. Говори с Кенеди, каза Рап. Взе папката и посочи голд през стъклото. Какво прави тоя? Нищо. Маслик се залюля на стола. Постоянно повтаря, че иска да говори с теб. Щеше да ме изнерви, ако не знаех, че може би заради него отървахме кожите. Как така? Ами първо, можеше да ти пръсне черепа още в момента, когато слезе от колата пред онази клиника в Кабул. После, след като почна престрелката, правеше всичко, за да държи онези мръсници на разстояние ако не беше с мен на покрива. Щяхме много да загазим. Говори ли с него? Поинтересува се раб, като посочи легналия на кревата арестант. Не, не много. Добре. Как са камерите и записващите устройства? Включени. Изключи ги. Маслик го погледна смутено. Съжалявам, но Ерини каза, че иска всичко да се записва. Стига бе. Беше категорична, Мич. Каза да не ги изключвам, дори ако настояваш. При никакви обстоятелства. Освен това каза да си оставиш оръжията тук. Рап се обърна към Хърли. Представяш ли си? Старият шпионин свира мене. Какво ти пука? Явно с докторчето искат да анализират поведението ти при разпита. Голяма работа. Свали кобура си и го остави на масата. Хайде. Кимна на Рап да направи същото. Да влизаме. Маслико освободи ключалката и Рап и Хърли влязоха в килията. Масата и столовете бяха заковани за пода. Леглото. Също а до него имаше туалет чиния и малък умивалник. Подът бе покрит с 8 см гума за умекотяване на падания. Стените и таванът с сиви стиропорени акустични плочки, позволяващи на микрофоните да улавят и най-тихия шепот. Рап постави папката на масата и посочи стола от другата страна. Голд бавно извади ръцете си изпод главата и седна на леглото. Погледна зад Рап. Кой е той? Рап не си направи труда да погледне назад, този надменен мръсник продължаваше да се държи, сякаш той владее положението. Хърли сам отговори. Кой съм аз? Не ти влиза в работата. За теб е по-важно, защо съм тук. Добре, защо си тук? Тук съм, за да се уверя, че този път Мич ще те убие. А ако не те убие, аз лично ще ти счупя врата. Да бе, да, и сумтя Голд. Измисли нещо по-умно, старче. Раб само почувства, как Хърли мина покрай него. Голд беше в неудобна позиция на ръба на леглото и подцени бързината на стария шпионин. Понечи да се изправи, но хърли го изненада с бързо дясно круше. Гол падна обратно на леглото и раб видя, че хърли стиска бокс в дясната си ръка. Наемният убиец седеше облегнал гръб на стената и се държеше за брадичката. Стискаше очи, за да не закрещи от болка. Ще слушаш и ще се подчиняваш, заяви раб. Домъкни си задника тук, ако не искаш да каже на този старец да те смели от бой. Гол бавно се довлече до масата, като разтриваше долната си челюст, с нищо не ви бях предизвикал. Погледна раб и добави: Така ли се отнасяш с човека, който ти спаси живота? Какво? Когато отидох в сградата срещу клиниката и разбрах, че ти си мишената, можех да те застрелям. Щеше да бъде лесно, но ти бях длъжник, можех да избягам, можех да направя всичко, но вместо това предпочетох да дойда при вас и да ти спася задника. А ето как се отнасяш с мен. Голд вдигна ръце и огледа килията. Имаше ли подкрепление за операцията? Моля. Подкрепление. Хора, които ти пазят гърба. Не. Поклати глава Голд. Винаги работя сам. Много добре знаеш. Раб отвори папката и извади две снимки. Постави ги една до друга на масата. Познати ли са ти тези мъже? Голд ги позна, но поклати глава. Наистина ли? Изненадан съм. Извадихме снимките от флашката, която намерихме от теб, когато те претърсихме в Баграм. Снимките бяха на двамата мъже, които Голд бе видял да говорят по телефона в двата края на улицата малко преди нападението. Раб постави на масата трета снимка, получена от афганистанската полиция. На нея се виждаше единият от мъжете, проснат на земята и с дубка от куршум в гърдите. Раб се беше досетил каква е истината. Познал си този човек от предварителното разузнаване на района и след като си се качил на покрива, си го застрелял. Можеш да си мислиш всичко, измърмори Голд. Като си придаде невъзмутим вид. Много е забавно да гледам как седиш тук и се правиш на светец, когато всички знаем, че си пълен буклук. С усмивка отбеляза раб. Ти не дойде в клиниката да ме спасиш, дойде за да спасиш себе си. Видял си полицаите и си осъзнал, че са ти заложили клопка. Единственият ти шанс е бил да дойдеш и да се присъединиш към нас. Глупости приказваш. Раб прибра трите снимки и постави на тяхно място други две. Беше използвал доста пъти този трик. Бащите и съпрузите са невероятно уязвими, когато се страхуват за жените и децата си. Раб наблюдаваше Голд. Единственият признак, че снимките му влияят по някакъв начин, бе това, че отмести поглед за няколко секунди. Давам ти втори шанс, заяви Раб. Аз пък ти спасих живота в Кабул. Квит сме. В този занаят гневът можеше да е полезен, стига да е контролиран. Раб го разбираше отлично, но имаше едно изключение. Този проблем го засягаше по-лично, отколкото всеки друг. Затова сега не направи опит да забави или потисне яроста, която го обхвана. Гад такъв, за такъв егоист ли ме мислиш? Че ако ти си толкова влюбен в себе си, и аз трябва да съм като теб. Глупак, аз на драго сърце бих дал живота си, ако знаех, че жена ми и детето ми ще оживеят, но те нямаха този шанс, защото ти ги уби. Той се надвеси над масата и удари грунт с юмрук в лицето. Главата на рестанта се килна назад и от носа му рукна кръв. Раб заобиколи масата и го удари отстрани в главата. Голд вдигна ръце, за да предпази лицето си. Раб го хвана за косата и продължи с юмруците. Самовлюбен мръсник, дадох ти втори шанс в живота. Позволих ти да живееш с жена си и да отглеждате дъщеричката си. Знаеш ли какво бих дал, ако можех да прекарам само един ден с жена си? Раб спря да удря и дръпна главата на Голд назад, за да го погледне в очите. Аз дори не видях детето си родено, идиот такъв, дадох ти истински живот. Ти прекара три години с дъщеря си, а аз нямах дори една шиба на секунда. Той удари арестанта още два пъти. Кожата над лявото око на Голд се сцепи. Какъв си ти бе? Наркоман, имаш нужда да се надрусаш. Не можеш да се откачиш от дрогата. Нищо не разбираш, изкрещя Голд. Ти все още си в играта. Не знаеш какво е, да живуркаш като всички онези кретени. В шибаната Нова Зеландия има дори Уолмарт. Знаеш е ли това? Какви ги приказваш? Рапо съзна, че Голд сигурно съвсем се е побъркал. Ти си мислиш, че с теб си приличаме, нали? Повече, отколкото си готов да признаеш. Отговори наемният убиец, като избърса кръвта от устата с ръкава си. Аз не получавам удоволствие, когато убивам. Не получавам купища пари за работата си. Убивам хора като тебе, защото без вас светът ще бъде по-добър. Голд не искаше да разбере. Заблуждаваш се. Не може човек да достигне твоето съвършенство и да не му харесва. Нищо не разбираш. Аз съм добър в работата си, но не получавам тръпката, която получаваш ти. Нямам нужда от предизвикателство. Единственото, което се опитвам да правя, е да отървавам света от гадняри като тебе. Нещо, което трябваше да сторя, когато те намерих на онзи плаш. Осъзнаваш ли какъв огромен подарък ти направих? Голд се изпъчи и мълчаливо се втренчи в повърхността на масата. Знаеш ли какво? Ти не ги заслужаваш. Раб се върна от своята страна на масата и взе снимките на жената и детето на Голд. Постави ги точно пред него, после отново заобиколи масата и извади резервния си по-малък пистолет от скрития кобур на гърба си. Това е моментът на истината. Допря дулото в тила на Голд. Гласът на Маслик се чу от високоговорителите. Мич, разпитът свърши. Хърли погледна към огледалното стъкло, знайки, че от другата страна Маслик се кани да се обади на Кенеди. Остави телефона, Джо. Старецът също извади оръжие. Ще решим този въпрос сега. Или този буклук ще ни каже всичко, което знае, или ще го екзекутираме. И ако някой се опита да ни спре, ще му пръсна черепа. Раб принуди Гол да погледне снимките. Стига игрички. Или говори и ми докажи, че ги обичаш, или ще ти размажа мозъка по снимките им и никога повече няма да ги видиш. Изборът те е лесен. Какво предпочиташ? Аз ти спасих живота. И съска през зъби Гулт. Направи го, за да отървеш собствения си задник. Не е вярно. Това няма значение. Луи, няма да се пазаря с теб. Или ще говориш, или си мъртъв. Искам гаранция. Раб пусна косата му за момент и го удари по главата. Мога да ти гарантирам само, че ако ми кажеш всичко, ще те оставя да видиш жена си и детето си. Да ги видя. Това не е достатъчно. Искам гаранции, че ще мога да се върна към стария си живот. Като наемен убиец, ти лут ли си? Раб погледна Хърли. Чуваш ли го какво говори? Стига сме си губили времето. Убивай го и да си ходим. Трябва да разпитаме Обрехт. Той е тук, не ни трябва. Прав си? Раб отново допря дулото в главата на арестанта. Наемникът не беше сигурен, че това е блъв. До сега Раб се бе показал като непредсказуем. Голд просто трябваше да издържи този разпит. После щеше да се споразумее с Кенеди или с друг. Чакай, няма какво да чакам. Знам какво си мислиш сега, прошепна Рап. Блафира ли този или наистина ще дръпне с пусъка? За да разбереш, задай си само един въпрос. Какво би направил ти, ако някой убие Клаудия и дъщеря ти? Нямаше да се двумиш, нали? Убиецът вече щеше да е мъртъв. Затова, ако наистина си мислиш, че с тебе си приличаме, трябва да осъзнаеш, че ще дръпна спусъка. Това е последният ти шанс. Всички умираме, голд. Просто на някой им се случва по-рано. 52. Исламабад, Пакистан. Дорани не изпитваше удоволствие да гледа падението на приятеля си. Ашан беше добър човек, но страшно заблуден. Ако искаха Орс да изкове силно бъдеще за Пакистан, не можеха да си позволят толкова слабохарактерен тип да командва международната операция. Дорани вече бе подготвил заместника му, човек – споделящ стремежите му за бъдещето на Пакистан. Ашан щеше да оцелее. След няколко месеца скандалът щеше да отшуми и Дорани щеше да се погрижи приятелят му и неговото семейство да получат подобаващо уважение. Дори можеше да уреди Ашан да задържи част от парите в швейцарската си сметка. Той се отърси от чувството за вина от стореното на приятеля си и се замисли за Рикман. Смущаваше го на доволството на американеца. Дорани бе положил огромни усилия да осъществи плана им. Само глупак можеше да очаква, че операцията ще мине безупречно. Сега трябваше да празнуват, не да се сочат с пръст и да се обвиняват взаимно за дребни грешки. Той вече съзнаваше, че малко е прекалил, когато каза на генерал Каим да очисти наемния убиец веднага след ликвидирането на раб. Но знаеше, че е бил прав. Смъртта на французина нямаше да натъжи никого а сложните му взаимоотношения с Раб щяха допълнително да объркат Цере У. Дорани бе готов да се реваншира пред Рикман, щеше да направи жест, с който много да го зарадва. А после щеше да му даде да разбере, че и той трябва да изпълни до край своята част от сделката. Животното беше истински звяр. Дорани бе наредил на началника на охраната си да купи три нови кучета пазачи за имението. Специално искаше Ротвелери. Началникът на охраната и хората му никак не обичаха кучета. За това се наложи Дорани да плати на специалист от Европа да дойде в Пакистан и да ги обучи как да се грижат за животните. Цената беше възмутително висока – 27 000 долара – и продължаваше да расте. Освен това, един от хората му напусна, след като беше ухапан. Дорани роптаеше срещу кучетата, но тайно ги харесваше заради страха, който всяваха, и старанието им да спечелят любовта му. Животните изглежда, разбираха, че от всички хора които виждаха в имението, той е най-главният. Едното от тях, четвъртото, не беше толкова благосклонно настроено. Беше доста по-едро от останалите, по-старо и много по-умно. Другите му се подчиняваха и само от него Дорани се страхуваше. Беше накарал хората си да му сложат затягаща се каишка с дълъг повод, но не я използваше от страх, звярат да не се обърне да го захапе между краката, както се беше случило с един от охранителите. Затова това куче получаваше само награди, никога наказание. Сега звярат буквално го извлече нагоре по стълбите на къщата за гости и когато стигнаха на приземния етаж, дебелата сестра се отдръпна ужасено. Дорани не й обърна внимание, защото кучето го задърпа по коридора към спалнята. Влязоха и той го отвърза. Звярат скочи в леглото и започна да лиже по дутото лице на Рикман. Аякс, възкликна весело американецът и почеса кучето по врата. Липсвах ли ти? Да, виждам, че съм ти липсвал. Дорани се усмихна. Надяваше се един ден и той да има такава специална връзка с кучетата си. Съжалявам, че не го доведох по-рано, но все още трябва да внимаваме. Освен това, не бях сигурен, че ще се оправиш с него. Да се оправя с него ли, той се разнежва като бебенце в мое присъствие. Виждам, Дорани се приближи до леглото. С теб се държи много по-приятелски, отколкото с хората ми. Голямото куче легна, като положи глава в скута на Рикман. Дорани взе стол, премести го до леглото и седна. Много си щастлив, че е тук, нали? Страшно. Благодаря, че уреди да изчезне и да го докарат. Когато ме биеха, не бях сигурен, че пак ще го видя. Много се радвам, че ви събрах. Дорани погледа още няколко минути кучето и господаря му. От повече от месец за първи път виждаше Аякс щастлив. Беше уверен, че е избрал най-подходящия момент. Той събра ръце и добави. Сега имаш да ми казваш много неща. Без да отмести поглед от Аякс, Рикман отговори. Още не. Силен гняв обхвана Дорани, но той се овладя. Ти ми обеща. Уредих всичко, което искаше. Сега си на безопасно място в страната ми. Дори ти осигурих нова самоличност. Трябва да спазиш своята част от сделката. Искам имената на американските шпиони. Когато Вазир се върне от Швейцария, ще видим как вървят нещата. Рикман погали голямата глава на Ротвейлера. Тогава ще реша кога и как ще започна да споделям тази информация. Сделката не беше такава. Изкрещя Дорани. Ротвейлерът присви очи и се озъби. Рикман го успокои и каза. Сделката вече е друга. Ти я промени, когато реши да се месиш на наемния ми убиец. Сега трябва да изчакаме да видим какво ще стане. Мога да заповядам да те убият, гневно и със кадорани. Или по-добре да изчакам да оздравееш и после пак да накарам хората ми да те пребият. Как ти се струва това, глупав американецо? Мислиш се за много умен, ама не си. Аз държа всички козове тук. Аз решавам дали ще живееш или ще умреш. Рикман го болеше адски, когато се смееше, но не можа да се сдържи. Когато най-сетне успя да си поеме дъх, отбеляза. Мислиш, че съм в ръцете ти, така ли, генерале? Тонът му не хареса на дурани, но той не се предаде. Мога да заповядам да те убият още сега. Да, можеш, но до месец и ти ще ме последваш. Какви ги говориш? Много си наивен, генерале. Мислиш ли, че съм толкова глупав, че да се оставя в ръцете ти, без да се застраховам? Блафираш. Не е в мой стил. Аз не блафирам, а планирам. Взел съм мерки. Платил съм на няколко адвокати и съм ги инструктирал, ако не получават новини от мен през определени периоди от време, да изпратят един закодиран файл на директор Кенеди и още няколко избрани хора. На Дорани не му се искаше да повярва, но знаеше, че Рикман е достатъчно хитър, за да го направи. Какво има в този файл? Много подробна информация, която разкрива участието ти в този план. С коя къл го направи? Това е безразсъдно. Ами ако адвокатите решат да видят какво има на файла, Рикман знаеше, че Дорани ще побесне, като разбере. Мисълта, че незнаен брой, хора разполагат с информация, която може да го разобличи, да провали всичко, за което е работил, и вероятно да му струва живота, беше нетърпима за човек, свикнал да контролира всичко. Сигурно години наред нямаше да му дава мира, ако оцелееше толкова дълго, разбира се. Най-важното беше, че така Рикман щеше да го усмири, доколкото е възможно, и да му даде да разбере, че не държи всички козове. Не се безпокой, файлът е закодиран, пък и това са хора, на които имам доверие. Никой няма да посмее да се рови в него. Знаят, че съдържа информация, която може да им струва живота. Рикман отново почеса кучето по врата и добави. Няма от какво да се тревожиш, ако спазваш оговорката ни. Ти си този, който не спазва оговорката. Сенаторът иска още информация, за да предприеме действие срещу Рап и Кенеди. Това може би беше вярно, но докато Рикман не се убедеше, че раб няма да го преследва, сенатор Ферис щеше да почака. Хайде да видим първо как ще се развият нещата в Цюрих. Ти си глупак. Така ли смяташ? Развеселено отговори Рикман. Аз пък мисля, че постъпвам много прагматично. Говоря за решението ти да дадеш толкова ценна информация на хора, на които не мога да имам доверие. Това е глупаво. Мисля, че е много умен ход. Всъщност, може би не е чак толкова умен, Имайки предвид твоите навици, какво намекваш? Намръщи се Дорани. Очевидно е, че имаш лошия навик да убиваш хората, с които работиш. Преувеличаваш? Не, изобщо не преувеличавам. Затова фактът, че съм взел предпазни мерки, е съвсем логичен ход. Не е признак на особена досетливост. Ако мислеше, че така ще реши проблемите си, Дорани би заповядал да убият Рикман и злобното му куче. Той обаче имаше нужда от американеца, за да доведе до край плана си. Налагаше се да смени тактиката и да намери общ език с него. Джо, трябва да разбереш. Ти си различен. Обсъждали сме вече това. Ти разбираш колко глупава е тази намеса на страната ти в Афганистан. Знаел си от самото начало, но е трябвало да изпълниш дълга си. Видял си как хората, които мразиш, забогатяват пред очите ти с американски пари, осигурени от теб. Дорани посочи човека на леглото. Борил си се храбро и изведнъж си видял решението. Америка трябва да се изтегли от Афганистан. И в никакъв случай не трябва да дава пари и оръжия на хора, които са се обърнали срещу нея. Ти видя тази несправедливост и взе парите, но имаше нужда от съюзник, за да ти помогне да изчезнеш. Аз съм този съюзник. Мечтата ти нямаше да се сбъдне, ако не бях аз. Генерале, напълно съм съгласен с теб, отговори Рикман. Удивен, че Дорани приема нещата толкова лично. Искам просто да разбереш, че моментът не е подходящ. Много се радвам, че двамата степ толкова се сприятелихме. Най-добрият начин да запазим приятелството си е да не се опитваме да се принуждаваме един друг да правим неща, които не искаме. Разбери, Дорани не беше свикнал да дели властта си с никого. Не му харесваше да няма пълен контрол, но докато не измисляше начин да обезвреди мрежата от адвокати на Рикман, трябваше да играе по неговите правила. Разбирам аргумента ти, излага той, но и ти трябва да разбереш моята гледна точка. Аз вложих големи усилия в това начинание, а до сега не съм получил нищо за труда си. Ако искаме да осъществим следващата фаза от плана си и да въвлечем ЦРУ в скандал, трябва да дадем твоята информация на сенатор Ферис. Рикман от самото начало не харесваше тази част от плана. Ферис беше надут глупак и въпреки убеждението си, че Америка трябва да се изтегли от Афганистан, Рикман се отвращаваше от самата мисъл, че сенаторът ще се накичи с цялата слава за тази промяна в политиката на САЩ. Сега обаче не беше времето да обсъждат това. Генерале, нито за секунда не мога да повярвам, че не си получил нищо в замяна на усилията си. Чух в одушевлението в гласа ти. Ти много се гордееш със себе си и с пълно основание. Ти проведе една от най-мащабните тайни операции в съвременната история и не се съмнявам, че след време ще се похвалиш за това публично и ще се наслаждаваш на възхищението на сънародниците си. До тогава обаче ще трябва да се задоволиш с немалкото удоволствие от мисълта, че си надхитрил най-могъщата шпионска организация в света. 53. Цюрих, Швейцария. Тревогата на раб все повече се увеличаваше, докато голямата кола пълзеше нагоре по планинския път. В последните години Европа бе станала много труден терен за действие. Нямаше го вече времето, когато човек можеше да преминава от една в друга страна незабелязано. Сега имаше камери навсякъде, дори в селцата, разпръснати из швейцарските алпи компютърните системи на митническите и полицейските служби бяха свързани и всеки можеше да говори с всеки го по същите мобилни телефони. Влизането в държава като Швейцария не винаги представляваше проблем. Дори нямаше проблем да убиеш човек като обрехт. Проблемите идваха после. Всеки оставяше цифрова следа след себе си и разследващите вече доста успешно сглобяваха мозайката и откриваха въроятните извършители. Страхът, че ще те хванат след деянието, бе съвсем основателен, както израелците лично се бяха убедили при опита за атентат срещу висшия функционер на Хамас Махмуд Ал Мабхух в Дубай. Камерите на митницата и в хотела бяха записали как екипът от тайни агенти се готви за операцията и после напуска страната. Пулката беше ясна – да се промъкнеш в чужда държава, за да крадеш или шпионираш, все още бе сравнително лесно, но ако смяташ да убиваш и не искаш снимката ти да се появи на телевизионните екрани по целия свят, трябва да намериш начин да заличиш цифровите си следи. Затова организирането на такива операции беше станало изключително сложно. Вместо да кацнат направо в Цюрих и да минат през митническата проверка, членовете на екипа се приземиха във военно-въздушната база Рамштайн, където на паспортите им бяха поставени подходящите печати, документиращи, че са пристигнали във Франкфурт два дни по-рано. След това местните агенти ги заведоха до близкото частно летище, откъдето с друг полет заминаха за Цюрих. Смитнически печати от Европейския съюз, 8-те мъже слязоха безпрепятствено на терминала за частни самолети и натовариха багажа си на две БМВ-та серия 7. Носеха 6 автомата, 12 пистолета, половин килограм пластичен експлозив и различни технически средства. Нищо от това нямаше да мине през нормална митница. Единствената охранителна камера, която видяха, беше на изхода от летището, но през черните стъкла на БМВ-тата тя нямаше как да заснеме нещо. Беше събота след обед и още в Рамштайн екипът бе информиран, че Обрехт е тръгнал от дома си в Цюрих към имението си на брега на Боденското езеро. Получиха видеозапис от мястото, заснет от малък безпилотен самолет. Рап, Хърли и Колман го изгледаха и това, което видяха, не им хареса. Хърли се изненада от размерите на имението, а Колман се разтревожи заради числеността на охраната. В продължение на близо 70 години различни хора от ЦРУ поддържаха отлични отношения с една швейцарска банка, собственост на семейство Олмайер. След като изгледа записа от планера, раб каза на Хърли: Мисля, че трябва да се свържеш с Олмайерови и да ги питаш какво знаят за Обрехт. Този човек със сигурност не е обикновен банкер. Ако това имение е негово, значи сигурно е собственик на цялата банка. А ако е собственик на банката, защо му е да се занимава с човек като Голд? Разпитът на Голд продължи кратко, защото бързаха за полета, но бяха научили достатъчно за обрехт. Поне така си мислеше Раб тогава. Казах ти, че трябва да го вземем с нас, измърмори Хърли, имайки предвид Голд. Това нищожество ни излъга. Голд им беше казал, че обрехт не му е само частен банкер. Освен това, швейцарецът уреждал договорите му и преговарял за цената с евентуалните поръчители. Значи би трябвало да знае кой те е наел, за да ме убиеш, отбеляза Раб в килията за разпит. Голд се въздържа да потвърди, защото Обрех рядко се срещал с поръчителите, но пък се занимавал с банковите трансфери. А те можеха да разкрият човека, поискал главата на раб. Раб погледна видеозаписа от огромното имение. Имотът струваше минимум 25 милиона долара. Голд явно ги беше преметнал и тази мисъл го вбеси. Няма начин този човек да е обикновен банкер. Може да му е наследство, предположи Колман. Раб накара Маркъс Дюмон да открие кой е собственик на имението. Днес не беше добър ден за хакера. През по-голямата част от полета той неуспешно се опитваше да проникне в компютърната система на банката на Обрехт. Рап рядко го беше виждал толкова изнервен. Голд явно ги беше излъгал. Колкото до предложението на Хърли да вземат наемния убиец в Швейцария, рап не би издържал и секунда повече в присъствието на мръсника. Повдигаше му се от него и ако сериозно бе решила да го запази жив, Кенеди трябваше да го скрие някъде защото той искаше да го убие. Въпреки, че нещата не изглеждаха добре, екипът продължи с втория етап от пътуването. Може би нямаше да успеят да се добърят до Обрехт, докато е защитен в имението си, но той едва ли щеше да седи там вечно. В неделя вечерта най-вероятно щеше да тръгне обратно за Цюрих. Криволичещият планински път бе идеално място за засада. Раб караше, а Хърли седеше до него. Дюмон и Хайек бяха отзад. Хакерът още се опитваше да проникне в системата на банката, а Хаек да засече мобилния телефон на Обрехт с цифров скенер. Голд им беше дал номера, но за сега не откриваха нищо. А това означаваше, че или телефонът е изключен, или наемният убиец ги е излъгал и за тази подробност. Срещнаха се с разузнавателния екип в покрайнините на градчето Енгвилен. За радост на раб с тази задача бяха натоварили мъж и жена. Така можеха да минат за двойка и будеха по-малко подозрени. Вече бяха минали веднъж по край входа на имението, и потвърдиха информацията от безпилотния самолет. На главния портал имаше четирима мъже с тъмно сини униформи на спецчастите, а по-навътре се виждаше куче с водач. Рап изгледа видеозаписа, който бяха направили и отбеляза. Охраняват го като среща на Г-8. Г-8, групата на 8-те, най-развити економически държави. Великобритания, Германия, Италия, Канада, Русия, САЩ, Франция и Япония. Барет, Рап. Хърли и Колман поговориха още десетина минути с двамата агенти. Положението изглеждаше безнадежно. Мъжът и жената бяха сигурни, че имението разполага с модерна система за охрана. На записа от разузнавателния самолет се виждаха общо 8 телохранители. Колко още имаше в къщата, не се знаеше. Всички споделяха мнението, че ще е най-разумно да изчакат обрех да излезе от имението и да го нападнат по пътя за Цюрих. Междувременно Хаяк, с помощ от Лангли, щеше да продължи с опитите да засече сигнал от къщата, а Дюмон да проникне в компютърната система на банката. Колман отиде с хората си в града да разузнаят и да потърсят място без охранителни камери, където да пренощуват. Раб и Хърли останаха до колата. Помълчаха известно време. И двамата носеха тъмни костюми и леки якета. Температурата беше около 10 градуса, но след обедното слънце ги скряваше. Хърли запали цигара и дръпна от нея. Вдигна лице към небето и се наслади на слънчевите лъчи. Знаеш ли кое е странно? Има много странни неща. Стан, кажи нещо по-конкретно. Хърли отвори очи и погледна по-младия си колега. Чувствам се добре. Това е хубаво. Имам предвид, че в момента ми е абсолютно спокойно. Замълча за няколко минути. След малко попита. И ти ли си мислиш това, което и аз? Да, отговори раб. Но на портала сигурно има камери. Хърли свира мене. Какво ми пука? След 6 месеца ще съм мъртъв. Защо говориш така? Защото е вярно, отвърна Хърли, сякаш това беше най-очевидното нещо на света. Може би, но все пак, не дей да си хабиш думите. С теб никога не сме се лъгали. Хайде да не започваме сега. Хърли беше прав. Двамата винаги бяха искрени един с друг, ако се изключат, може би първите една-две години от познанството им. Нямаше смисъл сега да се опитват да отричат истината. Хърли щеше да се справи с проблемите си, както реши. Добре е да тръгваме. Раб се отдели от колата. Носиш ли си документите от Интерпол? Не тръгвам без тях. Хубаво. Ще изпратя съобщение на Скот да го предупредя. Качиха се в колата. Раб запали и потегли по гладкия междуселски път. Къде отиваме? Попита Хаяк от задната седалка. Стан иска да каже здрасти на хер Обрехт. Шегуваш се. Хърли поклати глава. Аз не се шегувам с такива неща, принцесо. Ама, нали щяхме да изчакаме до утре, да тръгне за Цюрих? Бихме могли. Съгласи се раб. Обаче може да стане голяма каша. Добави Хърли. За това ще се опитам да вляза през главния вход. Ще се изненадаш колко често действа. Пак дори да не действа, пак върши работа, отбеляза раб. Как така? Не разбра Хаек. Това ще го стресне, обясни Хърли. Сега се чувства защитен, мисли си, че всичко е наред. Ние ще разклатим клетката му и това може да го накара да използва телефона, който се опитваш да засечеш може да реши да се измъкне от леговището си или да направи нещо друго. Във всеки случай, така ще е по-добре, отколкото да чакаме цяла нощ в това забутано селце, а утре да се окаже, че нашият човек няма да пътува с кола до града, а ще вземе хеликоптер. На Хайек не остана време да обмисли този нов план, защото само след няколко минути спряха срещу вратата на имението. Хърли подаде на раб комплект документи и провери дали неговата служебна карта от Интерпол е наред. Раб погледна четиримата охранители през предното стъкло. Какво мислиш? Наемни ченгета или истински професионалисти? Хърли огледа за момент мъжете, после отговори. Изглеждат ми истински. На мен също. Значи няма да се опитвам да нахълтам. Ще си поговорим, после ще им оставя визитката си. Хърли слезе и тръгна към вратата. Пожелайте ми късмет. Старецът пресече улицата. Никой не знаеше точната възраст на Хърли, но Раб предполагаше, че е около 75. Старият шпионин се движеше като 20 години по-млад, но лицето му носеше белезите на множество преживени трудности. По дяволите израмжа Дюмон от задната седалка. Раб погледна в огледалото. Дюмон беше учил в Масачузетския технологичен институт заедно с Стивън, малкия брат на Раб. Компютърният гений се беше сблъскал с федералните власти след опит за проникване в компютрите на една от най-големите нью-йоркски банки. Рап накара Кенеди да се застъпи за него. Вместо затвора Дюмон избра да работи за Лангли. До сега Рап почти не го беше виждал да се ядосва. Какво има Маркъс? Лайня на работа, Мич. В какъв смисъл? Изобщо не мога да припаря до системата им. Защо? Тия гадове използват някаква тежка защита, като китайците или нашите хора във Форт Мит. Говорят и за свръхмодерна защитна стена. Форт Мит, штаб-квартирата на Агенцията за национална сигурност на САЩ. Барет, Рап нямаше представа за какво говори хакерът, но се опита да помогне. По-лесно ли ще бъде, ако се върнеш в фланги на по-мощен и по-бърз компютър? Дюмон го погледна в огледалото с изражение, което казваше, не се преструвай, че разбираш нещо. Рап свира мене. Само се опитвам да помогна. Дюмон продължи да трака с пръсти по клавиатурата. Искам да кажа, че това не е нормално. Обясни. Единствените хора, които плащат за толкова скъпа защитна система, са абсолютните параноици. И то не от онези, които се страхуват от сянката си само защото така им харесва. Говорят и за хора, които наистина имат какво да крият. Раб гледаше Хърли и телохранителите, но още мислеше за притесненията на Дюмон. Хер Обрехт щеше да се окаже по-интересна личност, отколкото бяха очаквали. След кратък разговор Хърли даде визитна картичка на един от охраната и се върна в колата. Как мина? Симпатяга отбеляза Хърли, като се облегна назад и оправи сакото си. Британец, не, един от нашите. Зелена барета. Другите двама са британци. А третият ми се струва, че е от полските спецчасти. За кого работят? За Обрехт. Директно за него. Не са ли към фирма? Не. На Елги е преди около месец. Това бе интересно съвпадение. Нещо друго? Да. Написах номера си на картичката и му казах да го даде на шефа си. Гледай. Хърли посочи от среща. В момента му се обажда. Бодигардът държеше слушалка в едната си ръка и картичката на Хърли в другата. Казах му да съобщи на шефа си, че искам да поговорим за Луи Голд. Това изненада раб. Харесва ми, отбеляза той. Ако Голд ни е казал истината, Обрехт много ще се оплаши. Мислиш ли, че ще ми се обади? Не. По-скоро ще накара адвокатите си да се обадят в Интерпол, ще те провери и ако информацията на картичката ти е вярна, чак тогава може да ти позвани. Обаче, понеже е събота, можем да го очакваме най-рано в понеделник. Да, сигурно си прав. Погледаха бодигарда още няколко минута. След малко Рап каза. Знаеш ли какво си мисля? Маркъс още не може да проникне в сървъра на банката. Каза, че имат много яка защита. Не се изненадвам. Сега банките обръщат голямо внимание на сигурността. Това е различно, заяви Дюмон от задната седалка. Не е нормалната система за сигурност. Мисълта ми е, продължи Рап, че Обрехт изглежда твърде загрижен за сигурността. Прилича ли ти на човек, който ще седне с някой агент на ФБР и ще споделя по собствено желание поверителна информация за финансовите трансакции на клиентите си? Хърли се на мръщи. Не, не ми прилича. Тая работа намирисва. Мисля, че някой се опитва да ни метне. Раб за барабани с пръста по кормилото и тък му се канеше да предложи да се връщат в градчето при Колман, когато иззад близкия ъгъл се показа тъмно сиво пежо. Когато наближи портала на имението, колата намали, което не беше странно, щом човек види масивна врата, отковано желязно и въоръжена охрана. Стъклото на раб беше смъкнато и той се облегна на кормилото, за да разгледа по-добре шофьора и пътниците в пежото. Имаше четирима души, всичките с катранено черна коса и мургава кожа. Шофьорът имаше гъсти мустаци, но този, който привлече вниманието на раб, беше возещият се на задната седалка. Когато двете коли се изравниха, погледите на двамата мъже се срещнаха и на лицето на непознатия раб видя изненада и страх. Пежото отмина бързо и преди раб да успее да изкаже мислите си, хърли рече: Какво по дяволите правят четирима мангали в Швейцария в събота вечер? Едва ли разглеждат забележителности. Раб не знаеше дали мъжете бяха афганистанци, но беше сигурен, че онзи на задната седалка го позна. Той превключи на скорост и погледна в огледалото. Видя ли онзи тип на задната седалка? Да, гледаше, сякаш е видял призрак. Хърли погледна назад. И дори не спряха да си поприказваме. Я обърни и давай след тях. 54. Рап даде газ с 110 км в час, сложи слушалката си в ухото и се обади по мобилния на Колман. Точно когато започна да звъни, зад един завой видя сивото пежо. Другата кола се скри зад следващия завой по-бързо, отколкото беше очаквал. Движиха се сигурно със 150. Много бързат, отбеляза Хърли. Вие двамата сложихте ли си коланите? Попита раб Хаяки Дюмон. Те си ги сложиха. Раб погледна Хърли и видя, че той не е с колан. Голяма работа. Гневно измърмори старецът. Да, знам, че ще умреш до 6 месеца. Но до тогава има много време. Затова сложи си проклетия колан веднага. Какво има? Чу се гласът на Колман от слушалката. Преследваме Сиво Пежо с четири врати. Карат към вас. Вътре има четирима. Всички между 30-те и 40-те. Приличат на афганистанци или пакистанци. Пакистанци са заяви Хърли. Познавам ги. Раб не му обърна внимание и продължи да говори на колман. В хотела ли сте? На тротуара отпред. Качвайте се в колата и давайте към другия край на града, където бяхме спрели по-рано. Канавката от южната страна дава добро прикритие. Служи и Картам и му кажи да стреля по гумите на пежото, когато излиза от града. В слушалката Рап чу как Колман крещи заповеди на хората си. Скот, пежото кара много бързо. Тръгвайте, готови сме. Вече сме в колата и караме натам. Искаш ли да остана във връзка? Не, пътят е един. Заемете позиции и тогава ми се обади. И ако започне престрелка, не убивайте всички. Трябва да говоря с тях. Разбрах. Ще се обадя. Хърли посочи пътя и настоя. Дай още газ. Скот ще се погрижи да ги спре. Ами ако не успее. Ох, писна ми от твоето мрънкане. Рап натисна рязко спирачки, завъртя кормилото и колата поднесе. Да се обърнем ли искаш? Просто мисля, че можеш да караш по-бързо. Излязоха на прав участък и Рап вдигна 160, но в този момент от едно странично пътче излезе друга кола. Той намали и мина в насрещното платно. Напред следваше друг остър завой и от пежото нямаше следа. На всеки завой Рап очакваше да види сивата кола забита в някое дърво. Не беше необходимо да я настига, само да я следва достатъчно отблизо, докато стигне позицията на Колман. От другата страна на града, на 300 метра след последните къщи и точно преди пътят да завие на север, Колман отби в страни и отвори багажника. Уикър изкочи от колата и грабна торбата с оръжието си. Щом багажникът хлопна, БМВ-то отново даде газ. Уикър притича през пътя, прескочи канавката и се изкачи по насипа от другата страна. Грешката, която повечето хора допускат, когато правят автомобилна засада, е, че застават твърде близо до пътя. Прострелваш гумите и петтонното загубило контрол возило полите към теб. Уикър се качи до границата на дърветата. Огледа позицията и остави турбата на земята. Нямаше нужда от маскировка. Гората предлагаше достатъчно прикритие. Бившият тюлен се настани в основата на висок бор, прицели се последователно в два пътни знака и прецени разстоянието между тях приближи окото си до мерника и успокои дишането си. След по-малко от секунда чу бръмчене на мотор и видя сивото пежо да преминава през градчето с безумна скорост. Уикър се прицели. Пежото се движеше твърде бързо и не позволяваше точен изстрел. Но трябваше да намали преди завоя. Като по сигнал шофьорът натисна спирачки. Уикър хвана на мерник, предното ляво колело и дръпна спусъка. След частица от секундата се чу гърмеж от спукана гума. Предницата на пежото се килна наляво и задницата се завъртя. Уикър грабна снайпера и залегна зад дънера на бора. Сблъсъкът щеше да бъде наблизо. От няколко дни Касар не можеше да се отърси от страха. Единствената причина да приеме задачата в Цюрих бе възможността да избяга, ако реши, че не може да вярва на дурани. Беше го виждал твърде често да убива хора, за да не оставя свидетели рано или късно той също щеше да се окаже такъв неудобен свидетел и генералът щеше да го замени с някой побъркан фанатик като тези, които бяха сега в колата. Касар ги презираше. Дорани ги беше събрал от дивите планини на Пакистан и ги бе обучил за наказателните си акции. Бяха слабоумни войници, готови на необикновена храброст и в същото време изключително глупави. В тях нямаше и капка финес. След първото минаване покрай имението на Обрехт, тримата единодушно решиха да изчакат нощта и тогава да штурмуват къщата. Касар се опита да им обясни, че шансовете им за успех са почти нулеви, но те не искаха да слушат. При второто минаване ги чакаше голяма изненада. Касар беше забелязал, че единственият начин да накара хората си да изпълняват стриктно заповедите му е, като спомене името на генерал Дурани. Затова, когато тръгваха, им беше казал, че Дорани е дал изрична заповед. Ако видят раб, незабавно да прекратят мисията и възможно най-бързо да се скрият в пакистанското посолство. При второто им минаване, покрай имението от другата страна на улицата беше спряло Бееме. Касар полюбопитства да види, кой е вътре. Раб седеше зад волана. Касар каза на хората си, кого е видял и че трябва да бягат, и за първи път те изпълниха заповедта му безпрекословно. Първите два километра всичко вървеше добре но после Мансур, самоопределилият се водач на тримата, предложи да заложат засада на преследвачите. Касар се противопостави, но глупакът започна да спори и поиска да чуе мнението на другите двама празноглавци. На Касар му писна. Извади телефона си и набра номер. Обаждам се на генерала Кретен такъв. Той ни даде ясна заповед. Ако не си съгласен, спори с него. Демонстративно натисна бутона за връзка и вдигна апарата на ухото си. Мансур започна да се извинява. Но Касар не го интересуваше. Когато Дорани най-сетне вдигна, той му обясни какво се е случило. После му каза, че хората му са некадърници и тапаци и трябва да ги изпрати в някой от самоубийствените батальони, с които талибаните толкова се гордеят. Дорани започна да разпитва, затова Касар го прекъсна, като каза, че ще му се обади по-късно. Прекъсна точно когато навлизаха в градчето с толкова голяма скорост, че докато каже на шофьора да намали, вече излизаха. Касар си отдъхна, когато отново се озоваха сред ниви и горички. Точно когато казваше на шофьора да намали, се случи нещо неочаквано. Пежото се разтресе, рязко намали и поднесе. Никой от четиримата не си беше сложил колана и след първото завъртане колата се обърна върху капака. Касар се преметна от седалката на тавана. Колата се блъсна в нещо страшно твърдо, завъртя се като хеликоптерна перка и се заби с невероятна сила между две дървета. Замаян, но в съзнание, Касар се опита да изпълзи навън. Навсякъде имаше стъкла и той подуши миризма на разлят бензин и изгоряла гума. Вътре се раздвижи още някой. За съжаление, глупакът Мансур беше жив. Шофьорът лежеше неподвижно. Мисълта, че раб е съвсем близо, накара Касар да преодолее болката и да запълзи по-бързо. Измъкна се по гръб от колата и седна. Веднага забеляза, че равновесието му е нарушено, но не изглеждаше да има нещо щупено. Мансур и единият от другите също се измъкнаха и го попитаха какво да правят. Касар се изправи и погледна пътя. Отляво видя друг автомобил и няколко души с автомати. Отдясно забеляза бмв на Раб да приближава през града. Мансур стисна ръката му и заяви. Да заемем позиция тук. Касар поклати глава. Не, друго ще направим. Посочи към гората. Когато Мансур и другият мъж се обърнаха да погледнат, касарги ги застреля в тила. После хвърли пистолета, вдигна ръцете си над главата и излезе на шосето. 55. Военно-въздушна база Рамштайн, Германия. Самолетът Gulfstream G550 кацна след здрачаване. Президентът бе заповядал на Кенеди да се срещне с пакистанския си колега, за да се опита да реши назряващата криза в американското посолство в Исламабад където вече четирима пакистански граждани бяха поискали политическо убежище, след като Рикман ги беше разкрил. Тълпата пред сградата постоянно се увеличаваше. Най-напрегнато стана в петък, когато се стигна до насилие. Група радикални имами поведоха протестите пред посолството и трима души загинаха, когато полицията се опита да разпръсне демонстрантите с сълзотворен газ и гумени куршуми. Имамите се заканиха, че ще се върнат и ще штурмуват посолството. Кеннеди се опитваше реши проблема без много шум. Не успееше ли на нейно място, щяха да изпратят държавния секретар. Гълфстрим G550 можеше да прелети без допълнително зареждане цялото разстояние между Вашингтон и Исламабад, но след като научи какво е открил Раб, тя нареди да се отклонят през Рамштайн. Самолетът спря до другия G550 на ЦРУ и когато стълбичката се спусна, по нея се качиха Раб и Хърли. Минаха през охраната на Кенеди и отидоха при нея в задната част на самолета. С помощта на Хая Краб и беше подготвил доклад за операцията. Подаде и папката и каза. Прегледай това по време на полета. Съдържа информация, която ще стресне Дорани, но не искам да разбере, че знаем, че той стои за всичко. Сигурен ли си, че е той? Попита Кенеди, като взе папката. Да, Касар ни каза всичко, а няма начин да си измисля. И твърди, че Рик е още жив Жив е и се възстановява в частното имение на Дорани. В понеделник ще му правят пластична операция. Кенеди се хвана за главата. Не мога да повярвам. Обърна се към Хърли. Стан, вярваш ли на този човек? Не се доверявам на никого, освен може би на вас двамата. Но мисля, че казва истината. Чух, че екзекутирал двама от собствените си хора в Швейцария. Да, потвърди раб. Но не бяха негови хора. Бяха хора на Дорани и той твърди, че били идиоти. Значи така, просто ги убива и вие очаквате да приема, че всичко е супер. Хърли и Раб се спогледаха смутено. Трудно е да ти обясня, Айрини, но аз вярвам на този човек, отговори Раб. Кенеди си спомни собствените му думи от преди няколко дни. Да не би да му вярваш, защото искаш да му вярваш. Не е такъв случаят, намеси се Хърли. Историята на Касар е доста убедителна. Айрини, вметна Раб, като се наведе напред. Това е мъжът от записа онзи, който влиза и застрелва другите двама. Той ли ви каза? Смая се Кенеди. Да, каза, че точно преди последния бой е инжектирал на Рик специално вещество, за да изглежда, че умира. Всичко е било режисирано, включително уж забравената камера. Но побоят е бил истински. Да, по идея на Рик. Касар твърди, че няколко пъти е искал да спрат, но Рик настоявал да продължават. Казал, че единственият начин да ни заблудяте като го направят максимално реалистично, Кенеди се замисли за огризенията, които бе изпитала заради страданията и смъртта на Рикман. Сегашната новина я е втрещи. Колко извратен трябва да бъде човек, за да измисли такъв сценарий. Хъбърт също е трябвало да изчезне, добави Хърли. Това е било част от оговорката с Рик. Той уредил Хъбърт да остане, да подхвърли на мич информацията за кучето и после да се измъкне от страната. Дорани обаче решил, че е прекалено рисковано да го остави жив. Наредил да го убият и после казал на Рик, че Мич го е направил. Ами Голд? Рик го е наел. Касар каза, че Рикман бил обсебен от мисълта за Мич. Постоянно повтарял на Дорани, че планът им ще успее само ако го убият. Не разбирам. Явно мисли, че аз съм единственият човек, който може да го разкрие. Мрачно обясни раб. Само аз разбирам начина му на мислене. Освен това, Адски го е страх от Мич, добави Хърли. Повтарял на Дорани, че е най-опасният човек в управлението. Че при най-малкото подозрение, че нещо не е наред, няма да се успокои, докато не издири двамата и не ги убие. Точно каквото и ще направя. Кенеди въздъхна и се облегна назад. Раб и Хърли явно бяха твърдо решени да убият Рикман и Дорани. За момента тя нямаше възражение срещу това, но такава операция би била твърде сложна и можеше да им коства живота. Защо ми се струва, че вие двамата вече имате план? Все още работим по него. Отговори Раб. Не искам да прибързвате, заяви Кенеди. Ще го организираме с оперативното командване и ще го направим по правилата. А Ирини, знаеш, че обичам момчетата от оперативното. Те са най-добрите, но за такава организация ще ни трябват седмици. През това време Рик може да издаде много тайни. Мамка му дори за два дни може да издаде твърде много. Не ми харесва идеята да ви изпратя сами на такава сложна мисия. Ако стане нещо, няма да мога да ви помогна. Дорани е опасен човек. А Ирини спомни си отзвука след наказателната акция срещу Бин Ладен. И това стана в Аботабад, на 60 минути северно от столицата, а ликвидираният беше саудитски гражданин и най-изловещият терорист на планетата. Дорани е висш офицер от армията и най-влиятелният човек в тяхното разузнаване след генералния директор. Имението му е в покрайнините на Исламабад. Не можеш да изпратиш спецчастите, за да го убият. Това ще предизвика война по дяволите. Колкото и да не се искаше да го признае, раб беше прав. Как смятате да действате? Двамата мъже отново се спогледаха смутено. Раб измънка. Ами, както казах, още обмисляме подробностите. Добре, опишете ми плана си в общи линии. Кога ще се срещаш с тач? И можеш ли да поискаш и Дорани да присъства? Утре в 3. Казах, че искам да се срещна и с тримата шефове на дирекции, включително уволнение на Дима Шан. Добре, ако Дорани присъства, това ще ни улесни. Той знае, че трима от хората му са мъртви. Касар му го съобщи в наше присъствие. Онзи се побърка от страх. Имайки предвид важността на срещата, той ще дойде. Ето какво ще направим. Ще отидем със самолет до Джалалабад и ще влезем в Пакистан с кола. Режимът на сухопътните пунктове е много по-хлабав, отколкото на летищата. Така можем да вземем необходимата екипировка, а ако касар направи погрешен ход, ще го очистим. Не можем да го контролираме така, ако кацнем направо в Пакистан. Колко е пътят с кола? Четири часа най-много, отговори Хърли. Правил съм го много пъти. Освен това, имам хора в Пешавар, които ще ни помогнат да минем безпроблемно границата. Там е дива страна. С достатъчно оръжие и пари получаваш каквото поискаш. Това не ме успокоява. А Ирини, в тази мръсна игра винаги е трудно да вземеш решение, каза Рап. Но сега трябва да действаме бързо. Дорани още си мисли, че е в безопасност. Накарахме Касар да му се обади и да му каже, че всичко е наред. Кенеди го попита какво смятат да правят, след като пристигнат в Джалалабад. Когато Рап пи обясни, тя заяви. Искам да говоря с Касар, преди да разреша. Рап беше очаквал това. Кенеди го последва от единия самолет в другия. Хърли остана навън да пуши. Касар, с пластмасови окови на ръцете и краката, седеше на последната седалка в самолета. Имаше синина на челото и няколко порязвания по ръцете. Раб превари въпроса на началничката си, като обясни. Тези рани са от катастрофата. Не сме го пипнали с пръст. Един от хората на Колман, Бруно Макгро, пазаше пленника. Раб го потупа по рамото и го изпрати да си почине. Кенеди седна срещу касар и попита. Знаеш ли коя съм аз? Да, на колко си години? На 36. От кога работиш за генерал Дурани? От 5 години. Защо толкова внезапно реши да го предадеш? Касар се замисли за момент, преди да отговори. Напоследък генералът се самозабрави. Отнася се с хората като с буклуци. Погледна раб, който го насърчи. Продължавай. Разкажи. Използва ги и когато вече не са му необходими, ги убива. Касар замълча за секунда, после добави. В последно време аз изпълнявах убийствата. Започнах да усещам, че след като господин Рикман е при него, аз съм на път да стана безполезен. Знам прекалено много. За това в скоро време ще ме ликвидира. Черните щъркили? Попита Кенеди, имайки предвид пакистанските специални части. Да, седем години. И са те вербували за Орс? Да. Кенеди погледна дрехите му. Бяха разкъсани и окървавени, но личеше, че са скъпи. Къде си роден? В Карачи. В бедните квартали. Да, и армията ти даде нов живот. Точно така. Религия. Мюсюлманин, отговори без излишен ентусиазъм Касар. Но не си много вярващ. Не. Кенеди още не знаеше дали да му вярва, макар че и се струваше искрен. Какво очакваш да спечелиш, като ни помагаш? Касар погледна тревожно към раб и отговори. Живота си. Това е добре за начало но със сигурност имаш и други надежди и стремежи. Не мисля, че ще мога да живея в Пакистан. Кенеди разбра. Значи Америка. Би било добре. Какво мислиш за плана на Мич да отиде в Пакистан и да хване Рикман и генерал Дурани? Да ги хване ли? Искате да ги вземем с нас. Има предвид да ги убием. Поясни Раб. Мисля, че планът е добър. Хубаво. Кенеди изгледа изпитателно пакистанеца. След малко добави. Вазир аз не се отнасям с хората като генерал Дорани. Ако ни помогнеш в тази акция и всички се измъкнат живи, ще се погрижа за теб. Дори мога да ти намеря работа, но само ако искаш. Ако не искаш, ще ти осигуря нова самоличност, пари и възможност да започнеш нов живот. Как ти звучи? Много добре! Хубаво! Кенеди посочи пластмасовите белезници и се обърна към раб. Тези вече не са необходими. След като той ги преряза, тя отново погледна Касар. Пожелавам ти късмет, Вазир. Надявам се да те опозная по-добре, след като се върнете. С рап излязоха. Спряха на пистата между двата самолета. Какво мислиш? Попита рап. Не можеш да опознаеш някого от няколко минути разговор. Да, знам, но какво ти е впечатлението? Мисля, че си струва да рискуваме. Погледна към самолета и добави. Но при един грешен ход, при най-малкото подозрение, искам да го ликвидираш. Ясно ли е? Абсолютно. Добре. Кенеди го целуна по бузата. Тогава късмет и умната. 56. Централата на Орс, Исламабад, Пакистан. Кенеди влезе в кабинета на генерал Ахмед Тач с Майк Неш, който бе пристигнал от Баграм. Беше му разказала за случилото се с Касар. Тач, Дорани и Насир бяха с военните си униформи, само Ашан носеше цивилен костюм. Кенеди се зарадва да го види, макар че той не изглеждаше добре. Кабинетът беше огромен, вероятно наследство от британците. Изглеждаше четири пъти по-голям от този на Кенеди. Стените и таванът бяха облицовани с тъмна дървена ламперия. Имаше три големи каменни камини и два плоскоекранни телевизора. Всички стени бяха закрити от огромни библиотеки. По средата на помещението имаше масивна заседателна маса, друга, малко по-малка, до бюрото на Тач. Генералният директор и тримата му заместници стояха до дясната камина. Кенеди се приближи и ги поздрави един по един. Когато стигна до Ашан, каза, Надим, съжалявам за трудностите ти. Едно от нещата, които бих искала да изясня днес, е твоето положение. Тези обвинения са абсолютно скълъпени, емоционално заяви Дорани. Кенеди погледна предателя от лявата си страна. В самолета бе имала предостатъчно време да прочете доклада за аферата, Рикман, и да анализира възможните мотиви на двамата главни виновници. За Рикман не можеше да предполага защо е решил да стане предател, но при Дорани нямаше съмнение. Той искаше работата на Тач и да отстрани от пътя си Яшан и всяка друга възможна конкуренция. Смяташе да използва информацията на Рикман, за да си създаде авторитет и до две години вече да управлява Обединените разузнавателни служби и всички тайни операции. Тачия погледна мрачно. Директор Кенеди трябва да ви предупредя. Надим е тук само като услуга на нашия президент към вашия. Той вече не работи за Орс и не участва в срещата като официално лице. Да, много интересно. Мисля, че някой се опитва да изиграе вашата разузнавателна служба, както и моята. Но това ще обсъждаме по-късно. Да, измърмори Тадж, въпреки, че нямаше представа какво има предвид Кенеди. Заповядайте, седнете. Посочи и големия кожен диван точно срещу камината, на който можеха да се поберат шестима души. От двете му страни имаше още два, малко по-малки. Дорания и Яшан седнаха на десния, а на Сири Неш на левия. Тач предложи чай. Кенеди отказа. Извади папката, която носеше, давайки на всички да разберат, че няма намерение да си губи времето. Този проблем във вашето посолство е много вреден за двустранните ни отношения, отбеляза Тач. Да, съгласна съм с вас. В такъв случай трябва незабавно да ни предадете тези четирима души заяви Дорани, сякаш това бе единственото решение. Кенеди се престори, че не го е чула и пак се обърна към Тач. Не искам между нашите две страни да има напрежение, но тук става нещо нередно и докато не разберем какво. Тези четирима мъже ще получат убежище на суверенната територия на Съединените Американски щати. Дорани се изсмя. Генераля обърна се към него Кенеди. Нали не оспорвате факта, че Американското посолство е суверенна американска територия? Не, но не съм сигурен, че имамите го знаят. Защо тогава не им го обясните, вместо да пращате политическите си агенти да ги провокират? Съжалявам, директор Кенеди, но не сте информирана добре. Спокойно отговори Дорани. Не съм съгласна с вас, генерале, но както винаги, мненията ни се разминават. Кенеди отвори папката и извади няколко снимки. Остави три комплекта на масата, сякаш раздаваше карти за игра един пред Дорани и Яшан. Един пред Тач и един пред Неш и Насир. Сигурно сте запознати с отвличането, разпита и убийството на един от хората ми в Афганистан. Всички кимнаха и Кенеди продължи. Срещу друг от служителите ми също бе направен опит за убийство. При престрелката бяха убити 21 полицай. Оказа се, че са получили заповед да нападнат хората ми от генерал Каим, който оттогава е в неизвестност. Кенеди посочи снимките. Вижте тези двама души. Единият беше убит при атаката. А другият за сега е в неизвестност. Познавате ли ги? Никой не отговори. Кенеди добави: Според нашите сведения, двамата са агенти на Орс. Какво намеквате? гневно попита Дорани. Не намеквам нищо. Опитвам се да получа отговори. Моля ви, покажете тези снимки на хората си и се опитайте да разберете кои са тези агенти. Това е безобразие възмути се Дорани. Опитвате се да отвлечете вниманието ни от факта, че макар да се водите наш съюзник, държите в посолството си пакистански граждани, които сте върбували да ни шпионират. Не искам да споря за това, генерале. Само се опитвам да разбера кой е организирал координирана атака срещу хора от моята разузнавателна служба миналата седмица. Дорани разпери възмутено ръце. Тач се намеси. Съжалявам, директор Кенеди, но нямаме информация за това, за което говорите. Може би нямате, а може би имате. Приготвила съм ви още интересни сведения. Кенеди извади копия от подписаните показания на Обрехт, които беше взела от Уилсън. Раздаде три комплекта на мъжете около масата. Чували ли сте за швейцарската банка Шпарка Сешалфхаузен? лицето на Шан просветна? Това е банката, в която се твърди, че имам един милион долара, преведени ми от вашето правителство. Май чух нещо такова. Изглежда, че в същата банка има влогове на покойния вече господин Рикман и друг мой служител макар да съм сигурна, че те никога не са откривали сметки в тази банка. Или по-скоро, че господин Раб със сигурност няма сметка в тази банка, а за Рикман няма как да разбера. Защо, попита Дорани? Защото е мъртъв. Няма начин да докажем, че не е открил влог. Кенеди отново се обърна към Тач. Мисълта ми е, че тази банка е била използвана, за да се обвинят в корупция няколко души от ЦРУ, които всъщност са невинни. Дезинформацията е била подхвърлена на ФБР в опит да се започне криминално разследване срещу ЦРО. За щастие, други елементи в ФБР смятат, че отвличането на господин Рикман и опитът за покушение срещу господин Рап са част от същия заговор. Струва ми се малко странно, че информацията за сметката на генерала Шан, в която уж са отишли придобитите му по престъпен начин пари, идва от същата банка. Никога не съм чувал за тази банка, заяви Тач. А вие? Заместниците му поклатиха глави и той добави: Да, наистина странно съвпадение. Защо му е на някого да обвинява Рикман, Рап и Ашан, ако са невинни? Много добър въпрос, генерале. Говорихте ли с представители на банката? Не, още не сме. В петък вечерта изпратихме наши хора в Цюрих, които още издирват господин Обрехт, банкера, който е отворил трите влога. Случило се обаче нещо странно. Кенеди за трети път отвори папката и извади още снимки. Докато моите хора наблюдавали провинциалното имение на Хер Обрехт, оттам минала кола с четирима души. Все още нямам пълна информация, но е имало гонка и престрелка. Тя подхвърли снимките на тримата застреляни мъже върху масата. Четвъртият мъж е избягал и хората ни не са успели да го догонят, но имаме сравнително точно описание. Бил е с черна коса, мургава кожа, тъмни очи и приличал на тези тримата. Кенеди посочи снимките и попита. От каква националност мислите, че са тези хора, генерал Тач? Генералният директор на Орс погледна снимките. На челото му се появиха капчици пот. След кратко неловко мълчание отговори. Приличат на пакистанци. Какво според вас са правили в Швейцария? Вие ли сте ги изпратили да разпитват Хера Обрехт? Тач почувства такъв срам, какъвто не бе изпитвал в живота си. Извинете ме, директор Кенеди, но мисля, че ще е по-добре да продължим разговора утре. Трябва да поговоря на саме с заместниците си. Разбира се, господин генерал. Ако ви потребвам, в посолството съм. 57. Таун Пакистан. Както беше обещал Хърли, минаха границата без проблеми. Двата мръсни отчукани джипа, Тойота Фор Рънер минаха през планинския проход, спуснаха се до Пешевар и след 3 часа и 47 минути бяха в Исламабад. Раб караше предната кола с касар до него и хърли и дюмон отзад. Колман с трима от хората си ги следваше. Всички бяха облечени като местни жители. Носеха няколко хиляди долара в брой и ако някой се опиташе да ги спре, нямаше да се правят на членове на благотворителна организация. Представяха се за търговци на оръжие и имаха достатъчно мостри за всеки митничар или полицай, който поиска да ги види. Минаха границата само с 10 000 долара, благодарение на познатите на Хърли. След това пътуваха спокойно по край всички камиони, превозващи товари между Афганистан и Пакистан. Пристигнаха в столицата малко след един часа, бяха измислили плана по време на полета от Германия за Джалалабад. Колман и Хърли имаха сериозни възражения, но Раб отстоя решението си. Ако се опитаха да вкарат целия отряд в Бахрия Таун, щяха да привлекат прекалено много вниманието. Касар беше категоричен, че така няма да успеят. Хърли заяви, че това са глупости и пакистанецът изгуби половин час да му доказва недоказуемото. Раб скоро изгуби търпение и прекрати спора. Най-добрият им шанс за успех бе Касар да го вкара незабелязано в багажника на Рейндж Роувъра си. Охраната никога не претърсваше джипа му. Уикър можеше да заеме позиция с снайпера на километър и половина от имението, сред възвишенията до самата ограда на охранявания комплекс. Дюмон щеше да следи операцията от въздуха чрез самолетче с дистанционно управление, а останалите от екипа да чакат като отряд за бързо реагиране. Когато вземаха джипа на касар от хомак, Хърли отново се опита да се наложи. Нека аз да вляза с него. Защо попита Рап, въпреки че очакваше какво ще каже старецът? До 6 месеца, така или иначе ще умра. Пак ли тия е 6 месеца? Този път няма да мине. Аз се разбирам с касар и въпреки, че и ти не си съвсем за изхвърляне, съм по-добър в тези неща от теб. Глупости. Освен това, какво ще стане, ако получиш пристъп на кашлица, докато касар говори с охраната? Със сигурност ще ти се припуши, всичко ще провалиш. Старият шпионин извади пакетче никотинови дъвки. Много смешно. Виж го ти. Винаги готов, като бойска отите. Рап взе оръжейната си турба и бронираната жилетка и ги прехвърли от Тойотата в багажника на Касар. Защо трябва да си толкова упорит? В последен опит да го убеди, попита Хърли. Ами сигурно съм се научил от инатливото магаре, което ме обучавало. Рап провери джобовете на жилетката и я облече. Виж да не осложняваме излишно нещата. А Ирин е наредила да наблюдават дурани. Хората и ще ни изпращат информация с текстови съобщения, а ти ще ми я предаваш по радиостанцията, Раб почука по каската си. Ако не мога да си погледна телефона. Когато Дорани отсъства, в имението има двама охранители. Мога да се справя с двама отекчения матьори. Защо не искаш да отиде друг? Хайде да не рискуваме. Най-важното е да се промъкнем вътре, без никой да ни усети. След това е лесно. Хърли явно още не беше съгласен, за това раб добави. Ти следи Дорани. Ако се появи с повече хора от обичайната си охрана, ще се наложи да штурмувате комплекса. Ако всичко е нормално, ще се справя сам, качи се в задницата на джипа. И пак си спомни, какво ми каза онзи ден. Всички умираме. Раб вдигна долната преграда и понечи да спусне горната. Хърлия задържа. Ами ако касар те предаде, ще го държа по токо. Слушай, вече съм голям. Мога да се грижа за себе си. Касар потегли с рейндж роувъра и тойотите го последваха. Когато стигнаха до възвишенията с позицията на Уикър, пакистанецът се обади на Колман и му даде указания. Касар продължи, а другите два джипа отбиха. Уикър покрит с камуфлажна мрежа, изкочи от втория и бързо се скри сред хръсталаците. Дюмон извади едно куфарче от задницата на джипа и го отвори. Вътре имаше самолече с размерите на гарга. Той разгъна крилата, пусна двигателчето и то забръмча тихо. Дюмон го пусна като хартиено самолече. Апаратът се спусна леко, после постепенно се заиздига. Дюмон прибра екипировката си, качи се в джипа и той потегли. Рап лежеше на страни, свит на кълбо и с лице към задницата на джипа. Вече беше предупредил Касар, че ако нещо не стане както трябва при главния портал или входа на имението на Дорани, Уикър ще го застреля в главата. Освен това му показа самолетчето, кадрите от което щеше да получава директно на мобилния си телефон. Така, с пистолет в едната ръка и телефон в другата, той зачака да минат през главния портал. Черният джип на Мали спря за кратко и пак тръгна. Раб си отдъхна, бяха минали първото препятствие. След още две минути стигнаха имението на Дорани. Охраната махна на касар да влиза, без да го претърси. Покажи ми двора на къщата. Прошепна раб по радиостанцията. Дюмон веднага увеличи кадъра от празното пространство между главната постройка, двете къщи за гости и гаража. Един градинар прекопаваше някакви растения, но иначе нямаше никого. Джипът влезе в гаража и Рап пъхна телефона в джоба на бронираната жилетка, стисна пистолета с две ръце и отброи 5 секунди. Толкова време бе определил на касар да слезе от колата и да му отвори. Чу се изтракване и задният капак се отключи. През 5 сантиметровата пролука между долната и горната вратичка проникна светлина. Рап видя касар, но в същото време чу глас. Последва кратък разговор. След десетина секунди, другият човек си тръгна и касар смъкна долната преграда. Раб слезе, но остана приклекнал, докато пакистанецът затвори багажника. След това касар го преведе през гаража, като следваше точно пътя, който бе описал в началото. Отвори металната врата в другия край на помещението и се огледа, преди да тръгне по стълбите към подземния тунел. Раб го следваше неотлъчно. Долу касар, въведе код на електронна ключалка до една врата. Влязоха в дълъг ярко осветен тунел и се затичаха. Спряха пред втора врата и след като касар въведе кода, се качиха в къщата. Пакистанецът накара Раб да изчака на стълбите, докато отпрати сестрата. Раб се обади по радиостанцията на Хърли, за да му каже, че е влязал. След няколко секунди чу как сестрата се отдалечава по коридора и външната врата се затвори. Той изкачи последните стъпала. Касар го чакаше посочи му коридора и каза неспокойно. Има куче. Големият ротвейлер. Касар Кимна. На не му беше за първи път да се оправя с кучета. Автомата М4 висеше на врата му и отстрани на тялото, а двете му ръце стискаха снабдения с заглушител пистолет. Той провери дали радиостанцията е на режим предаване и нареди на касар «Ти стой тук!» Предупреди ме, ако се появи някой. Тихо се приближи до вратата в дъното на коридора. Касар му беше описал разположението на мебелите в стаята, но Раб нямаше представа къде е кучето. Можеше да попита пакистанеца и за секунда си помисли да се върне, но нямаше търпение. Затова отвори вратата с дясната ръка и влезе с насочен напред пистолет. Чурам жене и веднага се прицели федрата глава на кучето. Ако този звяр мръдне, ще го застрелям. Легналият на кревата човек стисна на шийника с бледа ръка. Раб погледна обезобразеното лице и ако не беше гледал видеозаписа, нямаше да познае, че е Рикман. Добре ли си, Рик? Рикман остана безмълвен няколко секунди. Штом се опомни и Да, слава богу, че дойде. Сериозно. Не мога да повярвам, че ме откри. Раб продължи да оглежда стаята, за да е сигурен, че не е пропуснал нещо. Сигурен съм, че си потресен да ме видиш, след като изпрати Голд да ме убие и използва за примамка проклетото си псе. Мич кълнати се, планът беше на генерал Дорани. Той ме отвлече, измъчваме и нагласи нещата така, че да си помислите, че съм мъртъв и да спрете да ме търсите. Аха! И после ти е върнал кучето, за да ти прави компания. Не ме прави на глупак, Рик. Прекалено си умен, за да ти повярвам. Погледът на раб все се спираше върху кучето. Нямаше начин да го заобиколи. Нямаше нищо против песа, но трябваше да го отстрани. Прецизен както винаги, той дръпна спусъка и изпрати куршума точно в главата на Ротвелера. Кучето не издаде и звук. Рикман реагира бурно. Направо полудя. Какво направи? Аякс не ти беше сторил нищо. Закръщя, като запрегръща трупа на животното. Ти си извяр. Проклет да си. Ти пък си психопат, спокойно изрече раб, като се приближи до леглото. Четиримата ти телохранители са мъртви. Като един е се застрелял лично. Мик Ривърс, 21 полицаи Хабърт и ти не проливаш сълза. Трябваше да убия кучето ти, за да покажеш някаква емоция. Рикман беше безмълвен. Не можеше да прежали Аякс. Последни думи. Не го прави Мич. Мога да ти помогна. Мога да помогна на управлението. Ще ти разкажа всичко. Знам много неща, важни неща. Рап не се съмняваше, че е така. Единственият проблем беше в доверието. Рикман и сложният му мозък щяха да бъдат кошмар за разпитващите. Това и е фактът, че с предателството си бе причинил смъртта на няколко добри мъже, много улесняваше решението. Майната ти, Рик, дръпна с пусъка само веднъж. 58. Дорани се изкушаваше да се обади на молите и имамите и да им заповяда да штурмуват американското посолство. Дори му хрумна да им раздаде снимката на оная кучка Кенеди, за да я убият вместо него. В крайна сметка обаче осъзна, че ръцете му са вързани. Тадж беше в бесен и щеше да го следи внимателно. След като Кенеди и нейният човек излязоха от кабинета, генералният директор поиска отговори. Дорани знаеше, че снимките, оставени от американката, ще бъдат сравнени с личните досиета на служителите Форс и неизбежно ще излязат пет съвпадения. Този факт сам по себе си не го застрашаваше, но малката подробност, че петимата са работили във външната дирекция, можеше да провали кариерата му. Положението щеше да стане още по-лошо, когато започнаха да разпитват заместниците му. Дорани обичаше да контролира всичко, затова отпечатъците му бяха навсякъде в тази каша. Нямаше друг изход, освен да признае, че е изпратил свои хора в Швейцария. С коя къл? попита Тач. Заради приятеля ми, който бе несправедливо набеден, отговори Дорани с цялата искреност, която можеше да си придаде. Знаех, че никой друг няма да си мръдне пръста за това изпратих няколко от хората си да говорят с банкера. Снимките все още бяха на масата. Как са влезли в престрелка с американците? Израмжа Тач. Нямам представа. Какви са тези мъже? Какво са смятали да правят с банкера? Намекът беше повече от ясен. Дорани бе изпратил биячи да притиснат банкера. Бяха добри мъже. Изпратих ги само да изяснят нещата. Тач явно не му вярваше, а Насир не изглеждаше да се интересува от проблема. Вероятно тайно се радваше, че главният му конкурент си е вкарал автогол и сам си отрязал шансовете да заеме мястото на генералния директор. Много добре, помисли си Дорани. Продължавай да ме подценяваш и ще те накарам да си платиш. Ашан от друга страна, изглеждаше необичайно резервиран към него. Дорани очакваше някаква благодарност за старанието си да го спаси. Това, че Ашан не го подкрепяше, означаваше, че започва да подозира мотивите му. Дорани нямаше търпение да се махне от кабинета на генералния директор. Трябваше спешно да говори с Рикман. Налагаше се да измислят нов план. Когато конвоят му стигна до портала на Бахрия, Таун, той вече обмисляше дали да не премести американеца другаде. Сега нямаше достатъчно хора за охрана. Нещо по-лошо. Новите събития щяха още повече да забавят момента, когато Рикман щеше да му издаде тайните на ЦРУ. Последното най-много вбесяваше Дорани лесно щеше да замести мъжете, които бе изгубил в Швейцария, но нямаше как да измъкне информацията от Рикман. Колите спряха във вътрешния двор на имението и той слезе почти в движение. Икономът, Раза, чакаше на входа и когато генералът го подмина, каза. Касар се върна, Дорани се завъртя към слугата си. Къде е? Раза посочи по-малката от къщите за гости. Дорани влезе в главната постройка, но го домързя да слиза в тунела. А и трябваше спешно да се погрижи за нещо. Затова се върна в двора и извика на хората си да го последват. Раб стоеше в кухнята и гледаше кадрите от разузнавателното самолетче. В допълнение Хърли му даваше актуални сводки по радиостанцията. Когато Дорани слезе от колата и тръгна към главната постройка, Касар обясни, че генералът обикновено идва по тунела. След малко, обаче, Дорани излезе отново и събра хората си. Изведнъж всички се разбърбориха по радиостанцията. Я се успокойте, изкръщя раб в микрофона на каската си. Извъртя автомата пред гърдите си и подаде на касар пистолета. Останаха 14 патрона. Освен дорани има още шестима. Касар отида в дневната, където на масичката бяха оставени списание и пепелник. Седна на дивана и постави пистолета до дясното си бедро. Раб се вмъкна в килера от другата страна на кухнята и остави вратата открехната. Всички да останат на позиция. Нищо не виждаме, каза Хърли по радиостанцията. Всичко е наред. Ще се обадя, ако ми трябва помощ. Може да е късно. Рап не можа да отговори, защото чу отварянето на входната врата и стъпки по мраморния пот. Стисна с две ръце автомата и надникна през пролуката на вратата. Преброи шестима, освен дорани. Какво по дяволите правиш тук? попита гневно генералът. Рап видя пистолет в ръката му. Казах ти да не идваш. Нямах проблем да изляза от Швейцария, отговори Касар. Единственият проблем бяха уния аматьори, които ми прати. Те бяха способни мъже и сега са мъртви заради теб. Сами са си виновни. Ти осъзнаваш ли какви проблеми ми докара? Сега идвам от среща с директора на ЦРУ. Имаше снимки на хората ми и ги даде на тач. Казах ти да не ми ги пращаш. Щях да се справя сам. Раб видя как Дорани вдига пистолета. Вече не ми трябваш. Раб отвори вратата вдигна автомата и го завъртя наляво. Спря червената точка на мерника върху главата на един от телохранителите и дръпна спусъка. Оръжието изпука и главата на мъжа се пръсна. Преди някой да успее да реагира, още двама паднаха. Раб пропусна дорани и застреля следващия бодигард отясно. Последните двама мъже гледаха като вцепенени, как главите на другарите им се пръскат пред очите им. Понечиха да насочат автоматите си към раб, но не бяха достатъчно бързи. Той застреля петия в главата, но преди да се прицели в шестия, над лявото му рамо и свистя куршум. Отново дръпна спусъка и последният бодигард падна, а от тила му изригна фонтан от кръв. Раб насочи автомата към вцепенение от ужас до рани и каза в микрофона. Всичко е наред. Шестима са обезвредени. Слик, добави към уикър. Ако някой въоръжен се приближи до позицията ми, застреляй го. Как смееш, изкрещя Дорани, разтреперан сред труповете на шестимата си телохранители. Това е. Раб нямаше желание да слуша празни заплахи, затова наклони надолу автомата и простреля генерала в лявото коляно. Дорани се олюля като марионетка, върху която кукловодът е изгубил контрол. Свлече се на пода сред оголемяващата се локва кръв. Не трябваше да се баваш с мен, глупако. Не разбирам. Раб престана да слуша, защото отново няколко души забърбориха по радиостанцията. Уикър беше свалил още една цел навън. Трябваше да се евакуират бързо. Раб насочи автомата към Дорани, но преди да дръпне с пусъка, Касар го спря. Чакай! Той прескочи труповете и се надвеси над Дорани. Отдавна чаках този момент. Аз бях добър към теб. Просте на генералът, като стискаше коляното си. Щеше да ме убиеш. Не! Изпълтечи Дорани. Това беше последното, което успя да каже. Вече не си ми нужен, спокойно каза Касар и изпрати един единствен куршум в главата на началника си. Дори Рап се впечатли от прецизния изстрел. Касар хвана пистолета за цевта и му го подаде. Задръж го, каза раб и тръгна към стълбището. 59. Орора Хайлендс, Вирджиния, САЩ. Уилсън се чувстваше малко по-добре. Беше понеделник вечер и любимият му отбор Редскинс водеше с 17 точки срещу омразния си противник и игъл с 15 минути преди края на матча за Уилсън на планетата не съществуваха по-големи кретени от феновете на филаделфийските и Игълс. В сравнение с тях, запалянковците на янките изглеждаха върхът на цивилизацията. Уилсън приемаше успеха на Редскинс като знак, че всичко ще се оправи. Той погледна часовника и допи бирата си. Време беше за поредната среднощна явка. Взе каишката и видя, че кучето вече го чака в антрето. Това не му хареса, не искаше проклетият помяр да свиква с тези разходки. Жена му вдигна поглед от компютъра. Не е ли прекрасно? Двамата май си допадате. Не разчитай прекалено на това. Тя се изправи и го целуна. Постави ръка на корема му и отбеляза. Ако продължаваш така, коремчето ти съвсем ще се стопи. Уилсън не беше забелязал, че е пуснал шкембе. Потупа се по корема. Дебел ли съм? Съвсем маничко, отговори тя, като показа спалец и показалец. Отново го целуна. Сега ще отида да си взема душ. После ще се бухна гола в леглото и ще те чакам. Тръгна към стълбите. Не се бави. Да, нещата определено вървяха на добре. Навън температурата вече падаше под 10 градуса и Уилсън реши, че с Ферис трябва да измислят друг начин да се срещат. Писваше му да разхожда глупавото псе на студа. Тръгна по обичайния си маршрут, като вече си представяше как се срещат в някой кабинет на Капитолия. Спря на обичайния ъгъл и погледна часовника си. Беше дошъл на време. След няколко секунди измърмори. Къде си подяволите? Замръзнах тук. По-нататък по улицата видя някакъв мъж, застанал под една лампа. След малко онзи тръгна към него. Когато се приближи достатъчно, Уилсън каза. Закъсняваш. Исках да съм сигурен, че не ме следят, оправда се Даран Сикълс, като се огледа. На Уилсън му идеше да каже, че на никого не му дреме за него, та да го следи, но знаеше, че Сикълс има деликатно самочувствие, затова си замълча. Скоро се появи и линкълнат на сенатора. Уилсън пусна Сикълс да се качи първи. Сега, когато бяха трима на задната седалка, стана доста задушевно. Уилсън направо връчи кучето на Ферис, без да чака да му го поиска. Господин Сикълс, започна сенаторът. Джоел ми каза, че не сте много доволен от сегашната си работа. Не, господин Сенаторе. Уилсън загледа къщите, по край които минаваха и отбеляза. Каза ми, че рапа е заплашил да го убие. Предпочитам да го чуя лично от господин Сикълс, ако нямаш нищо против. Само се опитвам да ускоря нещата, помисли си Уилсън. Вкъщи ме чака човек налегло. Да, заплаши ме с убийство, измънка Сикълс. Наред с други неща. Какво друго? Почти с всичко лошо, което може да ми се случи. Кога стана това? След отвличането на Джоррикман. Знаете ли кой е той? Да, разбира се. Рап ме обвини за изчезването му. Каза, че съм станал сляп поддръжник на програмата за реинтеграция. Ферис се усмихна. Нямаше търпение да види как Сикъл сказва тези думи под клетва пред камерите. Но най-важното е, че е заплашил да ви убие, нали? Да. Какво мислите за изчезналите финансови средства? Във връзка с Рикман и рап ли имате предвид? Да. И изобщо с церео. Мисля, че службата за секретно разузнаване е разядена от корупция. И рап, и Рикман са олицетворение на всичко, което не е наред в системата за това отвлякоха Рикман. Никой обаче не споменава и дума за машинациите му. Фери Кимна сякаш споделяше всички притеснения на Сикълс. Ще поискам изслушване в Конгреса по тези проблеми, заяви той. Вероятно в сряда. Може би ще ви призова за свидетел. Готов ли сте да дадете същите отговори под клетва? Сикълс се замисли за няколко минути, после отговори. С кариерата ми така или иначе е свършено. За това, защо не? Така ще изпълните гражданския си дълг, Заяви сенаторът, като се вгледа в очите на Сикълс, търсейки някакъв ентусиазъм. Аз мога да ви защитя от тях. Като председател на Комисията по правосъдие ще помогна да почистим това свърталище на плъхове. Това е явно хареса на Сикълс. Добре, ще свидетелствам. Идеално. Но преди да обявя изслушването в среда, искам да се свържете с Ариана Винтер и полковник Пул и да се уверите, че ще подкрепят твърденията ви. Разбрах, че раб се е държал много грубо с тях при последното си посещение. Ферис замълча, защото отвън се чуха сирени. Засвяткаха червени и сини лампи. Колата спря рязко и вратите се отвориха. Няколко мъже извлякоха Уилсън и Сикълс и ги повалиха на земята. Извиха ръцете им зад гърба и им сложиха белезници. Сикълс се подчини мълчаливо, но Уилсън запротестира шумно за правата си. До отворената врата на Ферис се приближи мъж с тъмен костюм и черен шлифер господин сенатор, слезте от колата, ако обичате. Ами ако не искам. Раб се наведе и показа лицето си на вратата. Тогава с голямо удоволствие ще ви изхвърля навън и ще ви штракна белезниците. Ферис въздъхна и слезе. Познавам ви, заяви. Нямате право да ме арестувате. Нямам, но той има, отговори раб, като посочи директор Милър от ФБР, наблюдаващ акцията от страни до черен, шевролет събърбан. Ако искате, говорете с него, но тогава нещата ще станат официални, ще се появят журналисти, а съдейки от видяното, не мисля, че искате това да стигне до медиите. Колман се приближи и взе кучето от сенатора. Обърна се и незабелязано свали скрития микрофон, който беше сложил преди няколко дни. Насам сенаторе добави раб, като му посочи колата, в която чакаше Кенеди. Ферис се качи отзад при нея, а раб седна отпред. Искам да ме изслушате, без да ме прекъсвате, започна Кенеди. Имаме запис на разговорите ви с агент Уилсън. Това не е престъпление. Казах да не ме прекъсвате. По-рано тази вечер конфискувахме лаптопа на камериерката ви, който съдържа няколко много злепоставящи имейла между вас и генерал Дорани от пакистанското разузнаване. Между другото, знаехте ли, че вчера е бил убит в дома си? По изненаданото изражение на сенатора пролича, че не е знаел. Знаете ли какво още са намерили там? Продължи Кенеди. Не знаете. Лошо. Намерили са тялото на един от моите хора в службата за секретно разузнаване, Джорикман. Мисля, че сте чували за него. Изглежда, че генерал Дорани го е отвлякал и измъчвал, за да изкопчи информация, която е щял да използва срещу Съединените щати. И така, след като вече разбирате какво е положението, сенаторе, искам да обмислите две възможности. Едната е свързана с голямо злепоставяне и много шумен публичен процес за държавна измяна. Никой от колегите ви няма да иска да ви подкрепи, защото ще им покажа цялата информация, която имам за вас, и ще ви избягват като прокажен. Вероятно, екзекуцията ще ви се размине, защото властите вече нямат коража да изпълняват такива присъди. Но със сигурност ще отидете за решетките и аз ще се постарая да попаднете на подобаващо за такива като вас място. Втората възможност е да се явите на инструктаж утре в кабинета ми в 9.00 така може да запазите работата и гражданството си и въпреки омразата ви към ЦРУ да станете един от най-ценните ни съюзници на Капитолия. Разбирате ли двете възможности? Ферис преглътна тежко и отговори. Да. Кенеди погледна часовника си и заяви. Добре, имате 10 секунди да решите. За човек като Ферис, възможният отговор беше само един. Избирам възможност номер две. По-късно щеше да реши как да се измъкне от тази каша. Добре, каза Кенеди. Ще се видим утре сутринта. Рап отвори вратата на сенатора и когато двамата се отдалечиха от колата и съска, има и трета възможност. Каква? Някоя нощ да се промъкна в дума ти и да ти прекърша врата. Втренчи се в лицето му обезпокоително дълго, а после добави. Лека нощ, сенаторе. Върна се при автомобила и се качи. След като потеглиха, Кенеди попита. Все още не ти харесва как постъпихме, нали? предпочитам да го убия. Знам, че това е любимият ти начин да решаваш проблемите, но понякога нещата са прекалено сложни. Знам, така ще избегнем излишния шум и ще контролираме председателя на една от най-влиятелните комисии в Конгреса. Двамата замълчаха за известно време. След малко Кенеди каза, имаме още един проблем. Имаме много проблеми. Измърмори рап, докато разглеждаше имейлите си на айфона. Какво искаш да направим с Голд? мислех, че не се интересуваш от мнението ми. Не дей да се правиш на засегнат. Не ти отива. Знаеш, че се интересувам от мнението ти. Раб се замисли за секунда. Знаеш ли какво? Вече ми писна и не ми дреме какво ще направиш с него, стига да го държиш далеч от мен. Мислиш ли, че ще се откаже от занаята, ако го пуснем? Не. Няма да се откаже, докато не осъкатее или не умре. Кенеди много предпазливо премисли следващите си думи. Опасяваше се от реакцията на Рап. Тя се покашля леко и каза. «Какво ще кажеш да му предложим да работи за нас?» Рап се обърна към нея, готов да избухне. Стисна зъби, но след малко лицето му се успокои. «Предлагам да му дадем пробна задача. Ако предсака нещата, ще го очистим. Ако се справи, можем да си поговорим». Изненадваш ме. Не скри удивлението си, Кенеди. «Да и вече знам при кого ще го изпратим». Рап си спомни сложната охранителна система, и се замисли колко трудно би било да убият Обрехт. При малко късмет, банкерът можеше да избави Гулт от мъките и да спести на раб угризенията, ако сам го направи. При кого? Малко неспокойно попита Кенеди. Мисля, че нашият нов банкер е добро начало. Хер Обрехт. Същият.